Само светните чудесни, вечната светлина. Ако изчезнат ветвите, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Вярвай, богатина, ваш огнена изпитня. Бог обещал е да бъде с тебе в пламъка. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Вярвай, макар да останеш самичък на света. Вярвай, Исус беше ходи нежно като баща. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Скоро ще дойде към слава, сам царя на света. Вярвай, той иде да вземе верните в небеса. Изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Радост не зелена и залива от Бога лена.
Oh, God.
Надав и Авил, синове Ааронови, взеха всеки своята кадилница и туриха в тях огън. И на него посипаха кадило и донесоха пред Господа чущ огън, за който той не бе им заповядал. И излезе огън от Господа и ги изгори, и те умряха пред лицето Господне. И каза Мойсей на Аарона: ето за кое говореше Господ, когато рече: в ония, които се приближават до мене, ще се осветя и пред целия народ ще се прославя. Аарон мълчеше. И повика Мойсей Мисаила и Елцафана, синове на Узнила, Ааронов чичо, и каза им: идете, изнесете братята си от светилището вън остана. Отидоха и ги изнесоха в хитоните им вън остана, както каза Мойсей. А на Аарона и на синовете му Елеазара и Тамара Мойсей каза: главите си не откривайте и дрехите си не раздирайте, за да не умрете и да не навлечете гняв върху цялото общество. Но братята ви, целият дом Израил, могат да оплакват изгорените, които Господ изгори. И не излизайте от вратите на скинията на събранието, за да не умрете, защото помазаният елей Господен е върху нас. И сториха според думите Мойсееви. И рече Господ на Аарона, думайки: вино е силни, питията да не пиеш, ти и синовете ти с тебе, когато влизате в скинията на събраните или престъпвате към жертвени, за да не умрете. Това е вечна наредба в поколенията, за да можете да отличавате свещено от несвещено, нечисто от нечисто, и да учите синовете Израилеви на всичките наредби, които Господ им е казал чрез Мойсея. И каза Мойсей на Аарона и на останалите му синове Елеазара и Тамара: вземете хлебния пренос, останал от жертвите Господни, и гояще безквасен при жертвеник, защото това е велика светиня. Амин. Боже да се. Левит, 10 глава, от 1 до 12 стих. Защо ви чета това? Ние разгледаме дарбите на Святия Дух и стигнахме до разпознаване на духовете. Дарба за разпознаване на духовете. И тя е необходима, за да знаем какво вършиме и да знаем и да виждаме, когато в светилището и когато събранието, където е Господ, аз вярвам, че Той е тук. Дали говорихме по този въпрос? Той е на всяко място, където двама и трима събрани в Неговото име. И трябва да се внимава да не се внася чужд огън. Но напоследък се разнася чужд огън по църквите. И хората не си дават какво ще им се случи. Господ няма да се церемони абсолютно с никой. Нито с царе, нито с папи, нито с патриарци. Той не се е церемони. И за това ще поговорим и за тая дарба. В Библията има около 70 случаи, където Господ говори на Израил и на църквата да внимаваме да не се отклониме от Него. Защото всяко отклонение от Бога води към гибел. Гибел не само на човека, но и на душата му. И аз ще ви прочета няколко такива случаи. Защото казвам ви, ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в Царството Небесно. А сега пастирите, проповедниците са отворили широки врати и казват: заповядайте, няма проблем. И бъдещите ви грехове са простени. Само елате. Дайте си десятъка и влизайте в Небесното Царство. Ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, които от всичко даваха десятък, които два пъти в седмицата постеха и така нататък, няма да влезете в Небесно Царство.
Това са думи на Господ Исус Христос. Слушайте по-натам. Ако някой между вас, братя, се отклони от истината и друго обърне, нека той знае, че който е обърнал грешник от лъжливи му път, ще спаси една душа от смърт и ще покрие много грехове. Много народ се е отклонил и нас не ни интересува кой се е отклонил. До вчера са били с нас, днеска ги нема, не се интересуваме къде са, какво правят и така нататък. Идещия ще дойде и няма да се забави, а праведният чрез вяра ще бъде жив. А ако пък се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Ние пък не сме от ония, които се отклоняват за погибел, а от ония, които вярват за спасение на душата. А ония, които искат да се обогатяват, падат в изкушения, в примки и много безразсъдни и вредни походи, които потопяват човеците в провала и погибел. Защото корен на всички злини е сребролюбието, на което, предавайки се, някои се отклониха от вярата и си навлякоха много мъки. Затова укрепете отпадналите ръце, отслабналите колена и направете нозете си прави, с нозете си прави пътеки. Та, което е хромо, да се не отклони, а по-скоро да се изцери. Залягайте да имате мир с всички и святост, без която никой няма да види Господа. Евреите 12:12. И докле не съгрешиха пред своя Бог, щастието беше с тях, защото с тях беше Бог, който мрази неправдата. Но щом се отклониха от пътя, който той им завеща, претърпяха много войни, твърде силни поражения. Откарани бяха в плен, чужда земя, храмът на техния Бог беше разрушен и градовете им превзеха неприятелите. Юдит 5:17. Тайната на беззаконие човече действа, само че няма да бъде извършена, докато се не отдръпне оня, който я задържа сега. Тогава и ще се открие беззаконникът, когато Господ Исус ще убие с дъха на устата си и чрез блясъка на своето пришествие. Ще изтреби тогава, чието явяване по действието на сатаната е със всяка сила и с поличби и лъжливи чудеса и със всяко неправедно превластяване ония, които загиват. Задето не са приели любовта на истината за свое спасение. И затова Бог ще им прати действие на заблуда, за да повярват на лъжата, да бъдат осъдени всички, които са не са повярвали в истината, а са обикнали неправда. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, ние лъжем и не постъпваме по истината. Ако кажем, че нямаме грях, себе си мами, и истината не е в нас. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим го лъжец и словото му не е в нас. Който казва, че е в светлината, а мрази брата си, той е още в тъмнината. 1 Йоанново 1:6. И така, в Библията има над 70 такива случаи, където Господ предупреждава, че всеко отклонение води към гибел. Сънувах един сън, че към небето върви една малка пътека. И много малко хора минават по тая пътека, един, после след време още един, а на дясно от тая пътека имаше пак така път, който върви нагоре, наляво имаше пък, който върви надолу, но горе, този тесен път, както вървеше нагоре, се отклоняваха едни леко, отначало малко се отклоняваха, вървеха успоредно, после се отклоняваха още и се връщаха обратно. И на тия пътища края им беше до едно море. И в това море влизаха хора, нагазваха до глезените, до колена, до пояс и изчезваха в морето. И то беше народ, който вървеше, тълпи от народ. И аз ги дърпах. Абе, виждате ли къде отивате, ще загинете, бе. Всички загиват. Върнете се обратно.
Никой не ми обръщаше внимание. Лицата им, дрехите им, всичко беха сиви. И аз се ужасих, че по този път върват движещи се мъртъвци, които не чуват и не искат да чуят. И затова, понеже ще говорим за дарбата на разпознаване на духовете, искам да ви кажа, че тази дарба е много важна. Не се говори за нея, но тя е важна, защото ще ни защити и опази от много Боремира. Тук ли е? Сенка? Нема. Дали са ми тук някаква сума, някой ги е дал миналия път, без да казва за какво са, защо са, и ние не можем така да ги приемем, без да знаем къде ще отидат. Имаме долу в Точна гара да събереме 500 лева, за да платиме найема за 3 години. 500 лева за 3 години. И така, разпознаване на духовете. Ще говорим за разпознаване на духовете. 1 Коринтяните, 12 глава, 10 стих. Едному да различава духовете. Веднъж един служител от Държавна сигурност, сега ОЗ полковник, ме спря и ми каза: ние сме абсолютно сигурни, абсолютно сме сигурни, че ти си свързан чуждо разузнаване. Ти не можеш да знаеш тия работи, които ги казваш. Ти не можеш от никъде да ги знаеш, освен от некое разузнаване да получаваш информация. И аз му казвам: да, свързан съм. Той се зарадва, усмихна се, дойде при мен: на кое? И аз дигна ръката нагоре и казах: то не е от тая планета. Той вика: глупости! Но не е глупости. Аз ще ви цитирам тук няколко неща, които те знаят. Те знаят, и аз съм ми го казал на техните хора, които Святия Дух ми ги е открил. И така, разпознаването на духовете, дарбата действа чрез петте сетива на човека. Петте сетива. Слух, зрение, обоняние, усет и още какво беше. Кажете ми другото. Така, тук искам да ви обърна внимание, че имаме информация, че имаме 6000 абоната, които ни слушат и гледат. 6000 абоната. Като имате преди, че в чужбина един абонат ни гледат 5-6 души. Така, например, при брат Валерий и Юра имат 3 деца и една снаха, те са 6 души, един внук 7. Това е един абонат. Някъде ни слушат по 6-7. И ми се обадиха и с молба, че ти говориш, вика, но некои си барборът вътре и си говорят ду-ду-ду-ду и се чувстват. Разбирате ли? И тия 6000 души или 10 000 души ни слушат и казват: няма никакъв ред и дисциплина при тия хора. Те си барборът, ти си говориш, те не слушат, а си говорят помежду си. Нали? Не им е интересно. И така, ако има нещо да говорите, излизате вънка на двора, има пейка, сядате 5-6 пейки, сядате и си говорите, ако има нещо да си говорите. А докато сте тук, слушайте. Защо е така? Защото те знаят нещата, които аз сега ще ви припомня. Карат при мене, директора води един работник, той е работник, искам да го научиш каквото ти знаеш и каквото можеш, и той да знае и да може. Ще го пращаме в капиталистическа страна, сервизен техник. През нощта сънувам сън. Новия работник е капитан от контраразузнаването и е пратен при теб поради доноси срещу теб от 50-ните пастири. Нека ме чуят. От 50-ните пастири има донос против теб. Аз отивам по него и му казвам: искате ли да поговорим? Разбира се. Случвало ви се да сънувате сън? Много пъти и сънищата ми показват: ето, аз сънувах тая нощ, че вие не сте монтьор, сте капитан от контрразузнаването. Той се ядоса и казва: вярно е. Аз вярвам в сънища, но не вярвам във вашия Бог. Е, той е Бог, в когото вие не вярвате, тая нощ ми каза, че сте извършили 2 убийства и ако не се покаяте, ще умрете от инфаркт.
и си отидах. Той се замисли и каза, ааа, значи друг е умрял. Хвана се за сърцето, вкараха го на тази на МВР болница, лежа един месец, срещна го на пазара. Бех решил да играя на прескочих кобила с Господ, но едва прескочих трапа, при цялото време се молих за него. Той ми каза, че баща му е заблуден като мене, вярва в Бога, вижте колко се оплети на работа. А на полковника дядо му е евангелски християнин. Нещата се не са така, той е такъв, нали, той е такъв, он е иначе. И дядото се моли, и бащата се моли. И Господ му удължи около 20 години на рангел, живот. Но накрая той отново се ожесточи и почна да говори против, че съм англо-американски шпионин. Почна да хули Исус Христос и майката на Исус и казаха, беше приятел на Мария Озунова, авиаторка от градската гражданска авиация. Тя живее там точно срещу нас в Младост. Викам, какво прави твой приятел? Умря от инфаркт. Държавна сигурно знае. Отде знам аз? Отде знам? Трети случай. Да престане да предава християните в доброволния отряд. Ако не престане, ще умре. И нито проповедите му, нито молитвите му, нито песните му ще му помогнат, защото наказанието за предателство е смърт. Тръгнах да отида на църква, за да го срещна и по пътя го настигнах. И му разказах. Той се усмихна и каза, не е така. Отидах заедно с него на църква, той проповядваше върху сватбата в Кана Галилейска и каза, между другото, че Исус е направил водата или на сок, или на плодов сок, или нещо такова. Обаче аз станах и казах, съжалявам, брат Ангели, но тук пише вино. Пише вино. Ако пишеше оранжада или кока-кола, щех да вярвам, че го е направил на оранжада. Но тук пише вино. И той каза, както каза брат Петър, Исус е направил в Кана Галилейска водата на оранжада. Тая нощ сънувах сън, че двама ангели дойдоха в църквата, сложиха му един чувал, един ангел му сложи един чувал, така че му хвана и ръцете, вързаха му едно въженце, изведоха го от църквата, доведоха го при мене и ме питат, имаш ли нещо да му кажеш? Страшно нещо е да се изопачава словото на живия Бог. Страшно нещо е да се изопачава словото на живия Бог. След два или три месеца, внезапно, този човек почина. През нощта сънувах сън. Дойде един майор, предполагам, че това е майор Николов, от Държавна сигурност, много огрижен, и казва, той не можа да влезне в Небесното царство. Пишеше дописки против вас. И аз го прекъснах, ами той е писал дописки до вестниците, нали? Но той продължи. Дописките натежаха на везните, осъден е. И тогава виждам видение, че се намирам в небето. И там в небето са строени, може би, един хор от жени, облечени в бели дрехи, с такива национални шевици тук, нали, някакви си има, едни са с червено, други са сини, други са зелено, наредили са, но всички са с бели покривала. И двамата ангели го водят при... И тоя хор от жени с бели покривала пее Христос възкресе от мертви, смерти от смерт поправ, Исус живо гробен, живот дарувах. Ангелите го поставиха до жените и каза, пей. Той се опита да пее, но каза, ааа. Тогава му донесаха един акордеон, сложиха му го на врата, казаха, свири. Но той като каза така, оказа се, че няма. Само тия пръсти устоят, другите ги няма. Некои го изтълкуваха, че е нарушал 10-те Божи заповеди, само
Която е първата, втората. Втората коя е? Не произнася и напразно името на Господа Твоя Бог. Това не се лъжи. Тя е трета. Това е трета. Да нямаш други богове. А, да нямаш други богове. Той не е имал други богове, обаче се е отклонял. Не може да свири. Служиха му го на краката. Не може да свири. И той изведнъж се превърна в едно малко джудже. И се изпълни Матея, 5 глава, където казва: ако некой наруши една от най-малките тия заповеди и така учи човеците, малък ще се нарече. А той учише човеците, че покриването на главите е ориенталщина и се отнасяло само за ориента. Там имало прах, нали, и те си покривали жените главите. И нека ме чуят всички сестри. Това е най-малката заповед. Нема, аз там не видях в небето жени с непокрити глави. Нито една. Нека ме чуят. За това, това мое откровение за този човек имаше още две откровения. Едното беше на сестра Мара Димова. Тя го е сънувала веднага след преминаването му. Разбира се, му направиха много велико погребение и сега го празнуват всяка година, нали, дена на погребението, и се радват. И тя го е попитала: как е там? А той отговорил: никога не съм очаквал, че Господ Исус е толкова строг. Този човек говореше на език от Амвона, защото, нали, има хора, които казват: който не говори език, няма да влезе в небето. Който говори език, си е осигурил небесното царство. Говореше от Амвона и му тълкува. Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. А брат Иван от Герман също беше сънул, че той върви воден от няколко дяволи и му казва: Иване, никому не казвай, че не съм спасен. Казвам тия неща, знам, че ще ме намразят, но защо ми се дават? За да внимават пастирите. Да внимават, защото внасят чужд огън. Внасят чужд огън. Майката на Господ Исус Христос била родила 5 дъщери и 5 синове. 5 и го говорят. Нали, вие чухте тая пастирка от Канада. И го говорят по амвоните. Какво е това? Чужд огън. Чужд огън ще ги изтреби Господ. Да се упомнят и да се свестят. Вижте сега отношението на Господ към един комунист. Че ако не престане да доносничи в партията, за тебе ще умре. Казах му и той отговори: вярно е. Приеха ме за кандидат член на партията и поставиха партийно поръчение. Приятели с Петър Велев и ни докладвай какво проповядва и какво говори и къде ходи. И наистина се сприятелихме, станахме приятели, той ме водеше насам, натам, ходехме заедно и той всичко е докладвал. И той каза: вярно е. Ами викам, ако не спреш, Господ предупреждава, че ще те ликвидира, защото наказанието за предателство е смърт. След около 30 години той дойде на Булина ливада и каза: аз ли съм той, дето говориш, че те е предавал? Ти си и си жив, знаеш ли защо? Вика: защото престанах да доносниш. Казах: това не е за мен, намерете си и други хора да получавате от тях информация. И той е жив, член на партията. Продължаваме натам. Попитай ни, който предава християните от 50-ната църква в Държавна сигурност. На Христос ли служиш или на антихристите? Той се разтрепера като лист. Никога не съм виждал така трепереш човек. Просто трепереш, е така правиш, целият. И тогава разбрах какво означава бесовете вярват и треперат. Беса на предателството трепереше в него.
Но дойде един пастир, защити го там и каза, той не е такъв човек. Той се развика срещу мен. Ти ли ще ме съдиш, бе? Ти си ходил при баптистите. Да, ходил съм. И при баптисти, и при адвентисти, и при всички исти съм ходил. И при конгрешани, и при методисти ходил съм. Ако това е голем грех. Наскоро след нашия разговор този човек внезапно почина. Явно никой не се кае. Само комуниста се покая. Другите казват не е вярно. И като казват, че не е вярно, правят Святия Дух лъжец. И си заминава. Седа в една евангелска църква и чувам слуха. В момента в църквата влиза вълк облечен в обща кожа и влиза един добре костюмиран така млад мъж, но ти не го изобличавай, защото той ще съблазни лисицата. Това ми е казано, това ви казвам. Не го изобличавай. Кажи, че се занимава с магии, да престане, защото да престане да се прави на пророк, защото ще умре. Но се занимава човека с магии и да престане говори от Божието име, защото ще умре. Когато му казах, той се развик и вика, не е верно, в мене говори Божия дух, ти си сатана, в теб има сатанински дух, ти си сатана. След няколко дни научих, че му се е изпукала апандисита и е починал от перитонит. Това всичко Държавна сигурност го знае. Кажи да престане да доносничи против теб. Тя се смути и изчерви се и каза, че това може би ще се случи в бъдеще. Но катастрофира блъсната от кола и изпадна обладана от зъл дух. При тебе идват трима антихристи. Предупреди ги, че ако кажат, ако излъжат, ще им се лепнат на тях болестите, за които са дошли да ти излъжат. А те са пратени да ме изпитат дали аз мога да се моля за и как се моля за изцерението. И още не е свършило това откровение, на вратата се звъни. Трима младежи, води ги пламен от зъбчето с още двама яки мъже. Брат Петре, здравей, здраве желая, заповядайте момчета, елате, седнете, кажете какво има. Ами ние имаме проблеми със здравето, дойдохме да се помолиш за нас. Ако имате проблеми, ще се помоля. Но ако нямате проблеми и лъжите, болестта, за която кажете, че сте дошли да се молим, ще се лепне на вас. Те се спогледнах един друг и се гледат и се чудят какво да правят. И по едно време най-якия, етрия, вих, айде да започваме с мене. Добре, към седа и на стола, кажи какъв проблем има. Болят ми краката. Добре, айде да се молим. И аз положих ръце върху него и казвам, Господи, ти си сърцеведец. Ако този млад мъж наистина го болят краката, изцери му краката. И изведнъж той почна да пищи и да вика. Стой, стой, стой! Какво бе? Нещо стега краката ми, като в менгеме. Нали ви казах? Идете, кажете на 50-те пастери, че номера не може да мине. Така, този спитък може да продължи. Но това са достатъчни случаи, за да разберете, че Святия Дух знае всичко, може да ни предупреждава, да изобличава предателите, магиосниците, антихристите, доносниците по църквите, във видения, съновидения, директно, чрез чуване на Божия глас, както и с другите, другите сетива на човека. Чух глас, излез на пътеката, градината. Аз живеех в една, имахме къща в квартал Левски. Сега този квартал са го преименували, Сухата река. Имахме хубава градина.
Излезнах, беше 3 часа през нощта, застанах на пътеката и над главата ми мина една кълбовидна малния. Бех чел, че в Москва една кълбовидна малния, но червено гръбанно кълбо се търковило през вратата, влезнало в църквата и пред алтара се пръснало. И коментарите на специалистите беха, че това е кълбовидна малния. Тази кълбовидна малния мина над главата ми в зигзагообразно. Е така вървеше. Така, така и отиде към стадион Керена. Сега Георгия Спарух. Там още нямаше стадион по това време. Това беше през нощта на 7 март 1971 година. Каза ми се, лега да спиш. Чувам глас, лягам да спа. Видението продължи в сън. Тая кълбовинна малния, аз се намерих точно там, където е стадиона, дойде при стадиона и дойде при мен на 2 метра от мен и аз видях, че вътре има човек облечен в като православен свещеник с бяла брада и не помна 2 или 3 ангели вътре в това кълбо. Изведнъж земята там се отвори, отвори се земята, появиха се пламъци, това кълбо падна вътре, заедно с този човек и заедно с тия 3-4 ангели. Ангели, знаете какви ангели. Сутринта радиото съобщи тази нощ в 3 часа, блаженно почина негово светейшество, патриарх. Това съм видял, това ви казвам. Знам, че се наежиха срещу мене. Правих опити да ме ликвидират. Това съм видял, това ви казвам. Бог не се церемони. Който на рождения ден на Ленин излезна с една статия в църковен вестник, че другаря Ленин е най-великият пророк, живял на планетата за всички времена. И че 1917 и 18 година се е отприщила по време на революцията духовността на руския народ. Отприщила се. И ако можете да си намерите Григори Климов, неговите свидетелства там за църквата в Русия, той твърди, че са унищожени над 60 000 църкви. Леярните не са смогнали да съберат, да отлеят потрошените камбарари от църквите. И така нататък. Сега, как действа Святия Дух чрез зрението? Нали? Един ден, като се молих, ми се казва, дава ти се дарба за разпознаване на духовете, когато разговаря с някой човек. Ако видиш върху челото му бяла звезда, то е под влиянието на Святия Дух. Ако видиш червена звезда, то е под влиянието на Духа на Антихриста. Ако видиш тъмно-синя звезда, в него е Духа на този свят. Отидах на работа. Идва при мене един мой колега, Никола Джатов, и казва: Петре, аз съм християнин. Моят дядо е поп. Обаче аз ям паржоли, сладинка и отивам при дядо ми, той си ме причистява и нямам проблем. Оп, червената петолъчка на челото на Коля. Ти не си християнин. Не знам дали дядо ти е поп, може и да е поп. Но ти не си християнин. Иди кажи на уния нечестивци, дето са те пратили, че номера няма да мине. Той се опита да се усмихне, само се озъви и си замине. След един час пристига друг Никола. Пеше, ние с жената сме католици. Добре, Колю, обаче
червената светлина на петолъчка на челото му. Так, айде да ме заведеш, да отидеме на католическата църква. Тето вие с женати ходите. Абе, какво да ти кажа, имам двама студенти и ако ме видят там католическата църква, може да ги изгонят от университета. Колео, иди кажи на тия, дето са те пратили, че и твоя номер не може да мине. Това става в един и същи ден. Идва трети човек. Беше ОТК в завода. Брат Петре, здравей! Здрава и желая, брат. А лъже, брат Борисе. Веднага червената петолъчка на челото. Здраве, желая, лъже, брат Борисе. Какво? Какво? Откъде на къде? Аз да не съм лъж. Един от колегата. Много добре знаеш, защо те нарича лъже, брат. Малко преди да свърши работното време, пристига четвърти лъже, брат. И аз излизам там, бех при шефа от канцеларията и така в цех и вик. О, Исусе, здравей! Червената петолът, пък. Викам, здраве желая, Юдо Искариотски. Той се върна кръгом, тръгна към хода и почана си повтаря. Юдо Искариотски, Юдо Искариотски, Юдо Искариотски и така нататък. Е, така действа Господ с това видели. Но много пъти хора, които са ги обвинявали, че те са лъже пророци, лъже учители, че внасят чущ огън, аз ги виждам с бялата петолъчка и казвам, ела братко, ела при мен, не се притеснявай. Аз знам, че Святия Дух е с теб. Святия Дух е в тебе. Откъде знаеш? Знам. Ето и не трябва да се съмнявам. Идват братя, нали, не искам да говоря, много ревност. Ревност. Синята петолъчка. Този свят е в тях и почва да ви говоря. За тоя, за оня, за такива, все големи, велики, велики човеки. Няма велики човеки, велики само Господ. Велики само Господ. Трябва да ви кажа, че действа и чрез обонянието. При нас идват хора, които искат да се молим за тях, за изцерението им. Аз съм на вона, те са там некъде. И тук ми мина под носа миризма на цигари. И аз го питам, брате, искаш ли да се молим и Бог да те освободи? И искам бе, брате, ама ме е срам да ви кажа. И се притеснявай бе. Нали? Затова Господ е дошъл. Или пък мирис на прокиснало вино или на такъв, нали, пияница, което мирише на вино. Обичаш ли да пиеш? Ами обичам. Но има един много опасен мирис. И то е на разлагащ се труп. Това е когато хора дойдат, магьосници, окултисти, които се занимават с окул, те просто вонят на разлагащ се труп. Те вонят около себе си, издават воня. И затова, като им говорим и за тия неща, моята леля Ана беше сънувала Света Богородица, че идва в Долно Камарци, тя тича при нея, поклонила се, аз съм на Петър Мечкарова дъщеря. Тя казала, знам, знам. И в това време идват някакви жени към нея и тя казала, воните, махайте се, буренарки, магьосници, воните. И така окултистите вонят. Често ми се е случвало и на Болина и Вада, и на други места, около амвона, мирише на парфюм, на някакъв аромат. Брат Димитър Количев ме е питал понякога, посещаш ти около амвона какво е? Викам, мирише на някакъв аромат. Какво е това? Присъствието на Святия Дух, присъствието на Божиите ангели. И затова ще го чуете и него каза. Много често тук на амвона, около амвона има помазани и присъствие на Святия Божий Дух. И това нещо се чувства, ако аз се усъмня и каза, абе, некои тук се е напръскал с парфюм, миризмата се сменява. Нали? Една е миризмата на розата, а друга е миризмата на карамфил, примерно или нещо друго. Сменява се. Един ден Господ ми говори една нощ, защо се оставаш лукавия да те мачка?
Кажи му да се махвате. Пътувам в тролей номер 3 и изведнъж целият тролей се изпълни с някаква отвратителна миризма. Явно в тролея имало магьосник или окултист. И тоя тролей, хората не го усещат, но тая миризма е там. И аз изговорих в името на Исус, душе нечист, нечист дух, напусни територията на тролея. Изведнъж около мене аромат. Сега пак си помислих, някой ме е напръскал с парфюм, някой си прави експеримент. Слезнах от тролея, обаче този аромат върви с мен. Върви с мен. Така става чрез обонянието, чрез осезанието. Исус каза, някой се докосна до мене, защото усетех, че сила излезна от мене. Същото може да усетите, че сила излиза от вас, а и сила влиза от вас. И затова ние трябва да се молим, молете се, какво? Да се изпълните със сила отгоре. Така действа Святия Дух, както си му е угодно. Некои може да усетят помазанието на Святия Дух със сила, други със топлина, други със огън. Когато се молехме за Димитър, брат Димитър, който беше с рак на стомаха, с разсейки по всички вътрешни органи, той извика, огън се запали в мене, гори и изгара всичките ми вътрешности. И рака беше изгорен. Рака беше изгорен. Той го усети. И сега дойде на Болина Ливада и каза, преди 36 години брат Петър и един брат дойдоха, помолиха се за мене, усетих, че огън се запали и рака изчезна. И рака изчезна. Така усещаме и Божието помазание. Наскоро се молихме за една сестра, болна от рак. И по телефона се молихме. И изведнъж, както се молихме, усетихме голямо присъствие и голяма сила върху нас. По телефона се молихме, тя се отрече по телефона по мирния договор. И тая сестра, и казах, сестро, усети ли Божието присъствие и помазание? Да. Утре си здрава. И тя се обади след 2-3 дена. Добре съм, храна съм, всичко е добре, всичко е наред. Слава на Бога. Така работи Господ. Той, но не ние. Не ние да искаме и да казваме, дай ми тая дарба у неята. Защо Господ ми е давал тая дарба? Защото имало големи опасности. Много пъти са се опитвали да ме ликвидират чрез инсценирани катастрофи. Когато в 5 часа век тръгнал за църква, излезнах от моя входа на там блока ни, от дясната стена. Чух властен глас. Колата, която е на средата на улицата, чака теб, за да те убие. Внимавай. Аз стъпих на платното, колата полете срещу мен, но когато дойде на 2-3 места пред мен, аз почих на тротуара и тя пропуча и светили. Организирахме да се молиме в Люлин за мнима болна, която имала рак на двете гърди. В тролея, в рейса, ми се казва, слизай от рейса на следващата спирка, в Люлин капани. Беше там, беха използвали нея, тя да ме покани и там я нахраника със солна киселина. И тя претърпя в Пирогов, промивки, опит да бъде ликвидирана. И така, слизай от тролея. Ако Господ не беше ме опазил, нямаше да съм тук сега между вас. Не влизай в сладкарница, защото решиха да те отровят. И аз не влизам в сладкарница. Но вечерта преди да си тръгна, един колега Иван Иванов от Осойца, вай пешо, а то беше през лятото, големи горещини, ела да влеземе в лавката да ти черпа една вишна. Викам, добре.
Вишната я се забавиха малко, донесаха я сипана в чаша и де ми се съдържанието, нали, шишето вишна е толково, ми се виде повече. Малко се усъмлих, но не се сетих за сладкарницата. Изпих вишната, прибрах се дома и като ме заболе стомах, ще ме покъсна. И моля се, Господи, какво направих. Напоиха те с метил. Метила задачата е да повреди черния дроб. Тогава каза Господи, ти си казал, ще изпият нещо смъртоносно и то няма да им навреди. Но вземах една голяма глава чесън, изядах го като ябълка, спре малко болката, отидах в поликлиниката, казах им, че страшно ме боли, нещо съм се натроил, дадаха ми въглен да пия и в понеделник отидах на работа. Обаждат се от управлението. Колеги, проверете дали Петър Велев е на работа. И аз казвам, на работа е. Чувате ли какво ви говоря? Много е важно. Петър Велев на работа е. На работа е. Абе, обажда се еди кой си. Абе, да се обажда който и да е. Петър Велев е на работа. Аз съм Петър Велев. Какво? А ти жив ли си? Жив съм. Здрав ли си? Здрав съм. А Иван Иванов? Иван Иванов го няма. Кажете му, като дойде веднага да се обажи на инженер Бутов. Добре, другар Бутов, ще ви се обади. След малко се обажда Иван Иванов. Колеги, няма да дойда на работа. Двете ми деца са с 41 градуса температура. Жена ми има жлъчна криза. Докараха майка ми, ходила е на дарак и си отрезала пръстите. Дома е ад. Дома е ад. Бармана, който те е напоил, катастрофира с държавната кола. Той идваше на Булина на Ливада от време на време. Той иде пак. Бармана, който те напои, катастрофира и със собствената си кола. Той иде трети път. Двете дъщери на бармана са катастрофирали при камбаните, челен удар и двете са на место. И това другая майор го знае. И аз ви го казвам. Го знае. И той ми казва, борбата срещу християнството загубихме най-добрите си кадри. Другарю майор, ще загубите всичките си кадри, ако не спрете да се борите с църквата, защото Господ е много страшен. Той е любов, но и огън, който пояжда. Огън, който пояжда. Още един случай. Непослушни сме. Ето, аз съм непослушен. Казвате се, не влизай в никаква сладкарница. Ама това е лавка. Еми, лавка, сладкарница, не влизай. Изпратиха ни командировка в биологическия факултет. И аз сънувам сън. Идва при мен Нешка Ровев и ми казва, днес решиха да те нахранят с изотопи. Внимавай! Днес решиха да те нахранят с изотопи. Не знам Нешка Ровева, вярваш ли е? Не, ама в нейния образ. Господ, тя не е дошла при мен през нощта, нали? Нема, нито ме знае, нито ме познава. Отиваме в биологическия факултет, сменяме парното там, радиатори и аз. Идва при мен една лаборантка, притеснена много, как да ви кажа, как да ви кажа. Викам, кажи, не се притеснена, как да ви кажа. Ами ние тук работиме с изотопи. И из вратата, и излезна. И на обед ни донесаха сандвичи, с шунка, нали, масло, шунка, сандвичи и кафе. И двамата с оксижениста
хапнахме от сандвичите и на мен ми мина мисъл през главата. Сандвичите пеха изотопите. Обаче не обърнах внимание. Вечерта се издух целия. Не можех да хода. Едвам си завлекох там до поликлиниката да ме прегледат. Но преди да влезна, не, след като влезнах, двама нахални едри мъже влезнаха след мен и казаха, може ли ние да минем преди него? А лекарката се ядосвиха, как ще минете пред него? Виж, човека едвам стои. Стойте вънка. Прегледа ми и ми даде 6 дни отпуска и казваше, дойде след 6 дни, ще те пратим в първа работническа болница, тогава беше пета ли, не помня каква. Ако не се оправиш. И отидах следващия път, обаче тя беше настроена, тия двамата вече бяха дошли. Ами вие сте здрав, няма ви нищо. Аз не мога да хода. И ме придружаваха мои колеги и ги псуваха с извинение тия доктори, че няма ти вика нищо и не мога да ходиш. Отидах в първа работническа болница. Лекара, който ги приема там, казва, има само 8 легла са натровени, но полиция израза виждам, че можеш да паднеш тук в кабинета ми и да умреш. И веднага ме приеха, служиха ме веднага на системи. Полекуваха ме 13 дена и аз сънувах епископ Антони, че казва, напускай, защото тук ще те ликвидира. Имаше студенти, които минаха такива на визитация заедно с лекарите и те им обясняват. Той е отровен от манган, он е отровен от олово, той е отровен от не знам какво, а за мен е, съм отровен от много неща. След визитацията обаче едно момче може да беше и ангел, защото беше много красив. Рус, с сини очи, един красавец дойде при мене и казва в бела дреха като лекар, нали, и казва, веднага напускай, защото ще те ликвидират. И веднага излезе. След него дойде лекуващата лекарка и казва, нищо не намира. Всички параклинични изследвания са в нормални стойки. Вие сте здрав и трудоспособен. То време, към изпитвайте ме. И тя, какво? Ма изписвайте ме. Ама как ще живееш? Еми като здрав и трудоспособен. Обаче, психиатъра ме извика там да отида при него, още един лекар, и казва, натисна ми тук пръста и той не се попълваше. Тук ръцете ми бяха като тесто, бех целия крака тесто, целия бех отекал. И той вика, карат ме да разпиша епикризата, че си болен, а че си психично болен. Няма да го направя, защото тук, пред моя кабинет, разписах за един, че е психично болен, а той падна на вратата и умре, вика. И сега няма да разпиша. И затова разписаха, че съм здрав и спасен. И пита другия лекар, ти какво ще кажеш? Еми, какво да кажа? Нищо не мога да кажа. Оттам, лека по лека, лека по лека, обаче като слизах по стълбите, един грамаден плакат, грамаден плакат. За нас най-важното е здравето и трудоспособността на българското население. Георги Димитров. Викам, леле, леле, леле. Отивам направо в поликлиниката и казвам, не съм закусвал, може ли да ми вземете кръв и урина за изследване? Опитват се да ми вземат кръв и урина и кръвта се съсирва в епроветката. И тя казва, това нещо не ми се е случвало. Кръвта ти се съсирва в епроветка. Не викам нищо. Вижте какво съм болен и се преврах. Легам, лежа сутринта, сестра ми беше там, леля ми. Звъни се, идва участъковата лекарка. Кой е Петър Велев? Аз съм Петър Велев.
веднага трябва да постъпите в болница. Кръвта, варенето са ужасни, вие сте отровен. Веднага трябва да постъпите в болница. И аз си давам епикризата. Здрав, всички параклинични изследвания в нормални стойности. Здрав и трудоспособен. Тя прочете, погледна ме, оплашена, така дигна раменете, завъртя се и да я нема из вратата. Моя колега, завина оксижениста, го пратиха в Бургас. Командировка. Докато аз съм на това дередже, той отиде в Бургас. И оттам го докараха умрял. Може да си сетите какво са ни направили. Да. Какво са ни наредили другарите. Като не си заминал ти така. Е, това е. Благодаря на Бога. Но аз съм си виновен. Решиха да ви нахранат с изотопи. Абе, не взимай тия боклоци, бе, не дай да ядеш. Нема да ям. А аз? Защо? Защото не сме будни. А Господ казва, будни бъдете. Будни бъдете. И затова, имате ли някакви такива откровения, нещо, предупреждения? Сега не е така. Сега знаете ли как? Сега ни вкарват чужд огън. По друг начин. Когато дойде демокрацията, аз сънувах сън. Чувам глас от небето. Не мислете, че духа на Антихриста се е предал. Той сменя само тактиката и стратегията си. Той само сменя тактиката и стратегията си. Как е сменя? Тумба-лумба, чужд огън. Не искам да мислите нищо лошо за един професор, али имена няма да казвам, който много се труди и разпространява библии, книги, пише разни книги и така нататък. И преди 10 дена дойдоха Боримира и майка и Ценка и ми донесоха негови 4 или 5 книги, 4 мисля, че беха, да ги раздам на другите. Обаче аз казах, не мога да ги раздам преди да започна да ги чета. И в тия книги пише за коронавируса, че коронавируса го е направил дявола, нали? Той го е произвел Сатана, защото е човекоубиец, нали? И го разпространява по целия свят, Сатана, и хората го разпространяват, не искат да слушат. В книгата има добри съвети да се спазват правилата на тия, как се казват, това екип, който... Нали, да се носят маски, да спазват, но да знаем, че това е дело на дявола и Сатана го е произвел. За съжаление, този професор или не знае, или е забравил символа на вярата. Но тук искам да ви кажа нещо. В някои евангелски църкви, в устава на евангелските църкви е записано. Ние вярваме в един Бог, в един Син Божий и в един Святи Дух. Толкова. Това е символа на вярата на тия хора. Къде е Господ? В техните устави е записано. Сестра Мара, бабата на Виктор Вирчев, ми каза веднъж, молела се и се представила пред Бога, Господи, благодаря те, че аз не съм идолопоклонничка, в моя дом нема икони, в моя дом нема, нали, идоли, и чува Божия глас. Ти си идолопоклонничка. Вие сте идолопоклонници. Ама какво, Господи, в нашите църкви нема икони. Вашите църкви нема икони, но има. Изопачени доктрини и устави, с които изопачавате Словото ми и внасяте чужд огън в църквите. Ама Господи, какви са тия доктрини? Ето една такава доктрина. Дяволът е произвел коронавируса. Как започва символа на вярата? Вярвам в един Бог Отец. Какъв? Съдържител.
Творец на небето и земята. На всичко видимо и невидимо. Кой го е произвел? Бог. Бог го е произвел. Не, дявола го е. Не може дявола да го произвел. Всичко видимо и невидимо. И той, брат професор, или не знае символа на вярата, или и твърди в тази книга и аз трябва да я разпространявам. Какво е това? Чущ огън. Не ги разнасяйте тия работа. Ли давате ми разни откровения на некоя си баба, на некои си не знам що, да ги чета и да ги чета от амвона. Нема да ги чета. Защо? Защото това е чущ огън. Това е чущ огън. Внимавай. И затова сега ще прочетеме нещо, защото ние си въобразяваме, защото така ни учат. Бог е любов. Бог е любов. Не се бойте. Бог е само любов. Бог ще спаси всички човеци. От адвентистите ми дадаха една книга, в която пише Бог е любов. И в крайна сметка всички живяли на планетата човеци са негово дело на неговите ръце. И той ще им подади вечен живот, включително и Юда Симонов Искариотски. Вярвате ли ме? Не. Значи излиза, че Исус лъже. Излиза, че Исус лъже. Тия предупреждения, които ние ги четахме, какво става? Къде отиваме ние? Сега ще прочетеме някои работи. Вие ги знаете тия неща, но просто да си ги припомним. Минаха се 3 години без да има война между Сирия и Израел. На третата година юдейският цар Йосафат отиде при израелския цар. Израелският цар каза на слугите си: знаете ли, че Рамот Галадски е наш, а ние най-дълго мълчим и го не взимаме от ръцете на сирийския цар. 22 глава от царства. Трето царе. И рече на Йосафат: ще дойдеш ти с мене на война против Рамот Галадски. Йосафат отговори на израелския цар: както ти ще идеш, та и аз, както твоят народ, та и моят народ, както твоите коне, та и моите. Йосафат рече на израелския цар: попитай днес какво ще каже Господ. Израелският цар събра пророците до 40 души и ги попита: да ида ли на война против Рамот Галадски или не? Те отговориха: иди, Господ ще го предаде в ръцете. Йосафат попита: няма ли тук още някой пророк Господен, та чрез него да попитаме Господа? Израелският цар отговори на Йосафат: има още един човек, чрез когото можем да попитаме Господ, но аз го не обичам, защото не пререкува за мене добро, а само зло. Той е Евлаевия син Михай. Йосафат каза: царю, не говори така. Израелски цар повика един скопет и рече: иди по-скоро при Израелевия син. При Евлаевия син Михай. Израелският цар Йосафат, юдейският цар, седяха всякой на своето седалище, облечени в царски дрехи, на стъгдата пред портите на Самари. И всички пророци пророкуваха пред тях. Хаанановия син Седекия си направи железни рога и рече: тъй каза Господ, с тях ще изводеш сирийци, докле ги изтребиш. И всички пророци пророкуваха същото, думайки: върви против Рамот Галадски, ще има успех. Господ ще го преде в ръцете на цара. Израелският цар, който бе отишъл да повика Михей, му думаш: ето, речите на пророците единогласно предсказват на цара добро. Нека не израелски. Изпратеният, който бе отишъл да повика Михей, ето всички пророци предсказват на цара добро. Нека и твоята дума бъде съгласна с думите на всеки го от тях. Изречи и ти добро. Михей отговори: жив ми Господ,
ще изрека онова, което ми каже Господ. И той дойде при цара, цара го попита: Михе, да идем ли на война против Рамот Галацки или не? А той му отговори: иди, ще има успех. Господ ще го предаде в ръцете на царя. Тогава царя му рече: пак и пак те заклевам да не говориш нищо, освен истината в името Господно. Той отговори: виждам всички израелтани пръснати по планите като овци, които нямат пастир. И Господ каза: началник нямат, нека всеки се върне с миром у дома си. Израелският цар рече Йосафату: не говорих ли ти, че той не пророкува добро за мене, а само лошо? И Михаил отговори: не е тъй. И слушай словото Господне. Видях Господа да седи на своя престол и цялото небесно воинство стоеше при него от дясно и отляво. И Господ рече: кой би склонил Ахава да иде и падне в Рамот Галаадски? Един казваше тъй, а друг ина. Един дух се изтъпи, застана пред лицето на Господа и рече: аз ще го слуня. А Господ попита: с какво? Той отговори: ще вляза и ще стана лъжлив дух в устата на всичките му пророци. Господ каза: ти ще го слуниш и ще изпълниш това, иди и стори тъй. И ето Господ сега допусна лъжливия дух в устата на всички тия твои пророци, но Господ изрече за тебе лошо. И Халкевия син Седекия се доближи, удари Михей по бузата и рече: как нима излезе от мене духът Господен, за да говори в тебе? Михей отговори: ето ти ще видиш това в оня ден, когато ще бягаш от една стая в друга, за да се скриеш. Тогава Израилеви цар каза: вземете Михей и го отведете при градоначалника Амона и при царския син Йоаса. И кажете: тъй говори царът, затворете това в тъмница и го хранете оскъдно с хляб и оскъдно с вода, докле се върна с миром. Михей каза: ако се върне с миром, то не Господ е говорил чрез мене. И рече: слушайте всички люди, израелският цар и Йосафат, юдейски цар, тръгваха. Слушайте всички люди, това казва Михей. И израелският цар и Йосафат, юдейският цар, тръгнаха за Рамот Галаадски и по-натам се обяснява какво е станало. Един стрелец пуска една случайна стрела, тя се забива тук между бронята и той пада и мият кръвта му във водоема, където са миели кръвта на Набутей. Нали знаете за лозето на Набутей? Изавел го научи да убият Набутей, че е похулил Бога и цара, и той го направи и завладе лозето му, но пророк Илия отиде и му каза: както пцета влизаха кръвта на Набутей, така ще влизат и твоята кръв. И наскоро след това. Какво иска да ви кажа с този случай? На много пророци може да ви пророкуват нещо, което да изглежда добро. Добро! Но запомнете, пророците не пророкуват добро. Пророците показват греховете ни, показват отклоненията ни, показват да се свестим, да се покаем, да се опомним. А Петре, виждам ти, целия светиш в бели дрехи. И немаш ли поне едно петно некъде? Не, немаш. Не от Бога, сестра. И как? Абе от дявола. Защо? Защото аз си знам, всеки ден греша. Всеки ден греша. Затова, нека внимаваме какво вярваме и къде вярваме. 45-та глава на Исаия. 45-та глава от пророк Исаия. Аз създавам светлината и творя тъмнината, правя мир и причинявам бедствия. Аз, Господ, причинявам бедствия. И не се лъжете,
Аз, Господ, върша всичко това. Защото Той казва, Господ, който създаде небесата, Той Бог, който образува земята и която, и която я създаде, Той я утвърди, напразно, не напразно я сътвори. Той я образува за живеене. Аз съм Господ и няма друг. Няма друг творец. Вече това го четахме. Това е 54-та година, пророк Исаия. Ето ще се въоръжат против тебе, но това не е от мене. Който и да се въоръжи против тебе ще падне. Ето аз създадох ковача, който раздухва въглищата и огъня и произвежда сечиво за твоята работа. Аз създавам губител, който да изтребва. Кой? Бог. Създава губителя, коронавирус, който да изтребва. Така че не дейте да ги вярвате, тия дявола го е създал. Ето иде буря, Господня и ярост. Буря страшна и ще се свие върху главата на нечистивците. Гневът на Господа не ще се отвърне, докле Той ни извърши и докле не изпълни намеренията си на сърцето си в последните дни. Ясно ще разберете това. Тогава ще разберете ясно. Това е Еремия 23 глава. Тогава ще го разберете. Тогава не може да го разберем. И така, ако ви говорят, тия създадоха коронавируса, ония го създадоха, американците, китайците, за да мъчат хората зад всяко зло, зад всяко бедствие, стои Господ на силите. Какво е верното в тия брошури на този професор? Пазете се от греха и няма да се боите от коронавирус. Пазете се от греха. Това е самата истина. И така, дарбата на разпознаване на духовете може да действа всеки един от вас. Да се помолим и за Иван, Бог да и цари простатата му и икочния му мехур, може би има камъни или нещо друго такова. Ще се молим и за трима души. Сестра Мария няма, тя може би се увиди, минали път бех, нейната бележка не я видях. Нейният син е Яков, който иска да се ожени. Също тук от време на време един брат Давид, който също си търси другарка. Тук има момичета, които пък си търсят другари. Господ да ги срещне. Може би ние трябва да направим някаква среща, да се опознаят. И така и за Николай става също думата. И да се помолим и за тях. Моля ви, извинявам се, че закъсняхме, но сестра ми се обади, че е настинала. Наложи се да отидеме до аптеката, да изземем аспирин. И ще се помолим и за сестра ми. Идвали са някакви майстори, протекло е там в банята, в кухнята. Отворени са врати прозорци и тя е настинала. Господ да я поживи, да я изцери. Тук ще прочетем тия бележки и ще се молим. Кажи, брат Христо. В първа Йоанна четвърта глава има заповед. Трябва да прочета седмите. Да, извинявайте. Поне, това е за изпитване на духовете. Понеже всичко това, което го ти каза, това ти свидетелство за живота си. Всичко това е истина. Ама ти няма се възгледаш, кога че това е за тебе, за мен не важи, защото нямам тия дарби. А пък там, пише така. Не важи, ако Бог ти даде дарба за разпознаване на духовете. Ако не ти даде, няма да важи. Ами аз се моля, не ми давай и за това. Ти дава друга дарба. На друг дава трета дарба. Нали, и тук сега, нали, говориме, много хора са на мнение, че който не говори чуш език, непознат език, няма да влезне в небето. Това е лъжливо учение. Това не е вярно. Апостол Павел пита, всички ли говорят езици? Не. Не всички.
Да, кажи за първо вярно. Искам точно да не бъркам нещо. Яко, първо Петро, второ Петро, ето го, първо вярно. Четвърта глава. Възлюблени, възлюблени, не вярвайте на всеки дух, а изпитвайте духовете дали са от Бога. Защото много лъжи пророци излязоха по света. По това познавайте Божия дух. Всеки дух, който изповедва, че Исус Христос дойде в път, е от Бога. А никой дух, който не изповядва Спасителя, не е от Бога. И това е духът на Антихрист, за когото се чули, че идва и сега е вече в света. До тук. Защото аз съм го задал много пъти този въпрос и ти ми каза, заклевай го. Ама аз не смея и аз му заповедвам, ти, който ми говориш. И той ти изложи. И има случай, когато мълчи, значи не е от Бога. Това иска да кажа, има още един стих, че той е първо Коринтияни 12 глава 3 стих, който каза, всеки дух, никой не може да рече Исус е Христа Господ от Светия Дух, обаче ти казваш, че... Прескачат чрез. Сега, нали? Надявам се, че всички го знаете. Когато дойде непознат човек и каже, аз съм християнин, дойдеха от Монтана цяло семейство, мъжа, жената, сина и снахата ли беха, дома у нас. Брат Петре, всички сме болни, може ли да се помоли за нас. Обаче Святия Дух ми казва лъжат. И аз ти попитах, повторете след мене, кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грях. И те казват, кръвта на Исус Христос ме очиства от всеки грях. Прескачат Господ. Един път, два пъти, пет пъти не казват Господ. Не и след това им казвам, трябва да кажете Господ. Но когато казаха кръвта на Господ, спреха и не мога да говоря. Има един, тук дойде един пастир, един свещеник на времето, когато се забирахме. Е там на вратата, на вратата го попитах, той говореше, че плодството не е грех. И казва, Самсон отиде при една блудница и след това отиде да измъкна там коловете на портата на филистимския град и ги занесе горе на хълма. Божия дух не беше го оставил. И тогава аз го попитах. Кой е твоя Господ? Самсон или Исус Христос? И той каза само и край. Не можеш да каже Исус. Викам, какво става? Не знам. Аз знам. Проповядаш лъжи. Той беше свещеник, после стана пастир, после пастир-свещеник. Сега е покойни. Царство му небесно. Сега тая ме пита, какво значи царство му небесно? Ами вярвам, че се е покаял в небето. Това означава царство му небесно. И така, тия хора от Монтана не могат. Викам, добре, повторете сега. В раните на Господ Исус Христос съм изцерен. Същото, в раните на Исус съм изцерен. Ама кажете, в раните на Господ Исус не могат. Ние сме православни и ние тия работи не ги разбирам. Викам, щом сте православни, прекръстете се и кажете в името на Отца, Сина и Светия Дух. И бащата почва да се кръсти ви. В името на... Викам, какво стана? Вики, изчезна ми мисълта. Леле, аз толкова път съм ходил на църква. Изчезна ми мисълта. Викам, слушайте хора, дошли сте тук да ме лъжите. Къде работите? В Кривиковци. Какво работите? Лаяри сме. Болни сме. Ама членове ли сте на партията? Да, членове сме. Защо станахте членове на БКП? Защото партията ни даде вика апартаменти и си купихме и леки коли.
Ама партията не ви е дала, бе, хора. Вие сте си дали живота там, здравето в Кремиковци и сте се надгълтали с манган, и сте се надгълтали с отрови и затова сега сте болни. Партията не... Айде сега партията ви да е здраве. Ама ти няма ли да се молиш, бе? И да се моля, няма да има резултат. Ето ви по един мирен договор, прочетете го, отречете се, покайте се и пак елате, но те повече не дойдоха. Но вчера получих едно писмо от Казанлък, Стоян Бошнаков се казва, и казва, имал е психически проблеми, бил е летой човек, неговия брат от Шумен, Димитър Бошнаков, му е изпратил един мирен договор. И той е почнал по мирния договор да се кае и да се изповяда. И сега съм жив и здрав. Благодаря на Бога да сте живи и здрави за този мирен договор. Ние сме свидетели как този мирен договор работи. Защо? Защото Господ каза, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Аз съм го чул. Какво да правим? Всеки да се помири с брат и да сключим мирен договор с небето. С небесното царство. Да сключим мирен договор. Какво трябва да направим? Да се откаже от окултизма, да се откаже от ереси, да се откаже от талисмани, да се откаже от пирамидална вода. Наредили се там черпан, пият някаква, било забита някаква пирамида, паднала от някой си, не знам коя планета, една пирамида и там изврела пирамидална вода и лекува всички болести. Еми тогава да затвориме Пирогов, да затвориме всички болници и там да им да пием пирамидална вода. И народа лети. В Родопите има някаква мюсулманка, която лекува всички болести. И там е пълно с народ. И така, как да проверяваме? Питаш го. Исус Христос, кажи, кръвта на Господ Исус Христос очиства от всеки грех. И той прескача Господ. Човече, дошъл си да ме лъжиш. Покай се, покай се. Но тук става въпрос за дух, който това е. В името на живия Бог. И заповядвам да млъкнеш. Амин. Но хората, които са обладани, изповядват, че го правят и казват. В името на живия възкръснал Господ Исус Христос, ти казвам да млъкнеш. Обаче духа отговаря в него. Няма да млъкна. Няма да млъкна. Ще продължа да говоря. Защо? Защото този човек не си изпадал греховете. Не си изповядал греховете. Не се е отрекал от наследствено обремене. Не се е отрекал. Бог ви цара без условие. Бог ви цара без да поставя условия. Еми не е вярно. Има условия. За всеко и царение, за всеко благословение има и царение. Какво ще кажеш за Гадареница? Ти откъде знаеш за Гадареница колко народ се е молил за него? Дали неговата майка, баща, дали не са се молили за Гадареница? Я не го знаем. Освен това, той е Господ, той е Бог. И затова имайте предвид, че няма да стане така. Безусловно. Ние сме свидетели на хора. Ето, Паришка от Видин, без да сме я видели. Попаднали е мирен договор, тя е болна от рак и ми се обажда по телефона. Брат Петре, попадна ми мирния договор. Отрекох се, точка по точка. Какво съм вършила, какво съм грешила. Изповядах се, молих се, рака изчезна. Отидах във Видин, служиха ме на скенера, няма го рака. Не повярвах, отидах в Монтана. Служиха ме на скенер в Монтана, няма го рака. Оттам отидах във Враца. Гледат ме, няма го рака. Жив Господ. Нито съм се молил за нея, нито я познавам, нито я знам. Мирния договор, резултата е на лице. Само, че ние говориме, винаги го говориме тук, нали, когато сме на Господна вечера, го повтаряме, отричам се от Сатана, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на лъжепророка, обаче не сме се отрекли. Ние се отричаме с устата си, но има между нас членове на партията и си пазват партийните билети. Те отрекли са от духа на Антихриста, не са се отрекли. Други пък членове на масонски ложи.
не са се отрекли. Не искат да се разделят с панелки, на които има масонски знаци. Не искат да се разделят с шифъра на Леонардо. Дан Браун. От един антихрист. Отричам се от духа на антихриста. Не си се отрекал. Ти го държиш в къщата си. Не си се отрекал. Очистете домовете си. Да се помолиме за получила инсулт. Има проблеми с съпруга си. Ако е тази султана, тя е. Съпруга и беше в, Ирак. Тя ли? Съпруга е летец. Да. Съпруга е летец, беше в Ирак и натрупа много пари. И като се върна оттам, пенсионира се и се пропи. Виждате ли какво правят парите? Те не са за всеки. Пропи се, може би нещо е направил, аз съм го питал, хвърля ли си бомби там в този самолет? Не. Моя самолет беше транспортен и аз само пренасах какво са товарили, съндъци, стоварваме ги там, храна ли, оръжи ли, какво е, не знам. Но бомби не съм хвърлял. След това бех на вертолет с един руснак заедно и така бехме за свърска там, но дали е така не знам. И ако нейният съпруг е убивал хора, Библията казва, че който убил хора, те го гони, те го гони злото до гроб, до гроб, който е пролял човешки. Ако пък, ето, Бог дава шанс да изповяда греха си, да каже на жена си, убивал съм, това съм правил и Господ ще го развърши, ще го освободи. Добре, се молим за султана, Господ да се смили над нея. Така, изтръпват ми стъпалата на краката, молете се за мен, брате и сестри, сестра в Бога, изтръпват ти стъпалата. Павлина от Варна за здраве и благословение. Пламен, близък Павлина. Пламен е телесно и психически зле. Да го привлече Господ в вярата и да се покая. Амин. На той, кой е психически зле, да не знаете какво става. Той не може сам. Трябва да му се помогне. Трябва да се молим за него. Брати и сестри, моля да се помолиме за брат Юра от Молдова, който е болен на простатата, направена му операция, но не е сполучлива. Юра да се покая по мирния договор и ако е вършил сексуални грехове, да ги изповяда. За здраве, сили и защита на Лили Петрова, на Галя Шевченко, на Емилия, на Павлина и брат Тодор. Амин. Така ще се молим за брат Иван, има проблеми с простатата и кочния мехур, възпаление може би. Много хора страдат. Или момент, да, кажи се страда. Ами обади се на Марко майка му. На Марко майка му ми се обади. Да? А, нейната дъщеря, където идва един път тук отвънка на пейката с две мънички дечица, където едното детенце не може да расте, ти се моли отвънка. Сещаш ли се? Не може се. На Марко майка му. А, майка му, на Марко тук, майка едно детенце, да. И всички са болни от коронавирус и ми каза да се... Всички? Да. Да се молим за защита. Да, да, да. Бог да ги изцери. Ами, да се молим за защита и да се молим Господ да ни пази, защото все още 40% от българите вярват, че тая коронавирус е измислена, че няма такава болест, а хората си умират. Виждате какво става по Франция, Италия, по целия свят. Измислена е, не се притеснявайте. Но като закъсат, тогава вече разбират дали е измислена. Кажи страната.
да помоли, да се помолим за брат Величко и сестра Милка. Величко Веле. И те са в болница с затруднено дишане и температура. С там? Какво? Затруднено дишане в болница са там и с температура. Да, добре. И те двамата. Ние с Величко Веле сме набор и той е 86 години или 87, той е по-голем. Да се молим и за него. И жена му. И жена му. Затруднено дишане, опасно. Хванали ги коронавирус, точно там е проблема, не могат да дишат, задушават се. Господ да им е на помощ. Дали ние знаеме, дали аз говорих с нощи с Юли от Благоевград. Благоевград, там са поискали населението да се смени името на града. А в центъра на града има голем паметник на Димитър Благоев. И хората искат, не го искат, той е това име. Но са им отговорили от общината, че трябва да се сменяват документи, да се пре... Много голема работа е требало. И са гласували, нали, Общинския съвет са гласували да си остане същото име. Но, нали, да, кажи, брат. Единственият депутат в българския парламент, който се е писал, че не е българ. Какво е? Този, Димитър Благоев. Единственият депутат в тогавашния парламент, да, който се е писал, че не е българ. Че не е българ? Да. А какъв е? Македонец. Сигурно македонец. Може би македонец. Интернационален. Еми, не може би сега, брат Юли. Защото виждате, че Благоевград е на второ место след София. И какво става? И защото и там проповядват, вика, аз бях се вързал и тук мои приятели, тая болест е измислена, тая и маса хора са по болниците и вече нямат персонал там, взимат от други места целия Благоевски там областта и Разлог и другите. И какво да правим? Ние не можем да им кажем, носете маските, пазете се. И сега, това, което аз съм овъх, той също е бил против и не е носил маски. Юли, това момче, дето и да мирно. И бил убеден, че не трябва да носи. Но като ме е чул тук, нали, че съм казал, сънувах сън. Четирима пастири не са се пазили и ще умрат от коронавирус и ще бъдат съдени като самоубийци. А ония, които са им говорили, че няма такава болест, ще бъдат съдени като подстрекатели за самоубийство. И тогава той се е сложил маската. Е, какво правят тия учители? Какво правят? Сега, маската е повече да ви опази другите от мен. Нали, аз като говоря, слюнките тук се лепат на маската, нали, да опазят другите. А той, дето казва, не ме интересува маската, той ще отговаря в съдния ден. Ако, е, ако аз съм носител на коронавирус и зараза някои хора, Господ ще ме съди като убиец. Разберете го. Не, ние нас не ни интересува, а руснаците казват, че няма такъв коронавирус. И ми пращат на мене разни руснаци, рускини, на руски. Няма, това е лъжа, това е американска измама, това е лъжа. Няма лъжа, бе, хора. Не си играйте с огън. Няма лъжа. Както искате, това си е. Вие решавате, обаче аз съм дързен да ви предупреда. Човек, който не пази, другите ще бъде съден като убиец. А който проповядва, и сам се зарази като самоубиец. И така, имам още, винаги ги чета. Калинка претърпяла коронавирус за защита. Динко и цялото му семейство, дякон в 50-ната църква в Стара Загора, и който говореше, няма коронавирус, той, жена му, дъщеря му, зет му, сина му, всички са натръскани от коронавирус.
Слава Богу, сега са добре и са, зла, и са здрави. Да се молим за защита. Господ да ги пази. Да се молим за брат Юли за работа. Господ да го ръководи, да се утвърди във вярата. Той се колебае. Дали не съм ухулил Бога, дали не съм това, дали не съм онова, дали съм отвърлен. И сега ви казвам, ще се молим също за брат Димчо. Подобрява се, влушава се, има атаки. Да се молим Господ да го защити, да го опази. Молете се и за мене. Аз ги усещам тия нападения, нали? Аз съм си на 86 години. Миналия път тук стоях 4 часа и ви моля, докато аз съм на Абона, Господ ми дава сили. Сега виждате, от време на време сядам, защото краката ми са немощни. Миналата събота стоях 4 часа. И след това искате, като свърша, аз и слеза долу да си говорим. Аз не мога да седа. Като слезна долу, това помазание и тая сила, дето ме държи тук, ме напуска. И аз съм едва ходен. И затова моля ми се, каните ми от тук да отидем еди кой си при кой болен. Ма не мога да хода, бе, хора. 4 часа стоя навън. Днеска се чувствам немощен. Казвам ви, по-немощен съм. Ще се молиме. Господ да бъде с нас. Нали? И аз ви виждам, като се моля по-дълго време, един по един почнете да седат. На 15-20 минути и не мога да издържи. Аз как да държа тук? И от тук па да отидем при някой болен. Не може от тук. На другия ден, по-другия, кажи си страти. Сестра Розалия иска да се помолим за нея. За нея и за нейната дъщеричка, да. Господ да открие. Господ да открие. И за мене имам проблеми с... А зъбите оправиш ли? Не. Абе, нещо да не си изгрешила ти... Не, не, те са... Мозъкът на... Не, греша, греша. Не дай да казваш не. Паднал мозък. Искам да те питам нещо. Ти беше медицинска сестра при заболекар. Точно. Верно ли? Да. Еми е там, ако нещо си изгрешил. И аз си помисли. Помисли си, защото Господ да ти открие, защото мен ме заболе коляното. Господи, защо ме боли коляното? Защо ме боли? И Господ ми припомня. Когато бех дете, се парзаляхме долу към Марти на шосето. Нощно време децата залееме шосето там, то е към Галавец, го залееме с вода и то замръзне. И колите долу не могат да излеят. Буксувата ни отиваме си на друга, не се пързаля. И там бутнах едно дете, то падна, удари си коляното и после си влачеше коляното дълго време. Това аз не съм обърнал. Сега ми се припомни. И помниш ли Иван, когато ботна там и го болеше коляно. Затова те боли коляно. Господи, моля ти се, прости ми този грех. Амин. Ама вие ще казвам, ти си бил дете, няма значение. Има значение. Има, всяко нещо си има значение. Кайте се и викайте. Аз се молим и за зъбите, и за моста на сестра Цецка. Ако нещо е направила като медицинска сестра, и била груба с някои пациенти, защото питахме Валентина, нали тя си отиде, беше медицински. Била ли си груба с болни? А, как да не съм била груба? Аз съм им казала директно. Ами пища, това не боли, ми ще боли, тук е болница. Това се казва болница, не се казва сладкарница. И ще те боли. Ема, не може и да си груба, ще отидеш при болни, ще кажеш, абе, миличко, ще ти мине, не бой се, дай тук, ще ти дадем едно аспиринче или нещо, аналгинче и така нататък. Така че, първо да се оглеждаме. Господи, какво се греши? Какво направи? Кажи Бойко. Аз искам да се покая пред всички брати и сестри. Сега, като стана въпрос за този коронавирус,
Аз съм една от тия, които съм си мислила, че това е сътворен вирус. Че? Сътворен, че някой го е направил нарочно, за да се... Ама и да го е сътворил. Ама атомната бомба я сътвориха. Да. Обаче Бог е дал тия закони. И хората ги употребяват. Или за светлина, или за атомна бомба. Да. Ножа ни го е дал да си режем хляб. Но ето там нека беше на мускъл, нека полицай. Да. И така че зависи. Отричам се. Верно е, но нищо не става без Божията воля. Абсолютно нищо няма да стане без Божията воля. Бог знае абсолютно всичко. Едно врабче не пада вънка без неговото знание. Врабче, камо ли човек. Той знае абсолютно всичко. И за това, и за тая коронавирус, нали, четете, нали, и аз чета там, направо лъжат. Направо лъжат народа. И ми се обаждат братя, сестри. Не, това не е верно. Който повярва, може да се разболее. Който не вярва, дай Боже, тия дето не вярват да не се разболеят. Ама, четирима пастери ще бъдат съдени като самоубийци. А те не беха починали. Умряха ли пастерите? Умряха. Умряха. Разголени. Ние не ни интересува. И си отидах. Разболека се и си отидах. Да не ги цитирам кои са. Нали? В Перущица, в Варна и къде беха. Четири пастири заминаха от коронавирус. Ама те са били болни от нещо друго. Нищо подобно. Той, който в Пещера, беше атлет. Беше е толкова широк. Такива мускули. Ама такива мускули, знаете, че на един там световен шампион по борба, и той си замина. И пред Бога не мога да се перчи. Ви да кажем, аз съм силен, аз съм велик. Едно вирус ще ти пуска и си заминаваш. И затова, пазете се от греха. Вируса няма работа там, където... защото има ли грех, ангела се отстранява от това събрание. Ангела се отстранява от този дом, където има грех. Пазете се от греха, всякакъв вид грех. Моля ви също така, пазете се, нали, ще се молиме. Господ даде на един брат откровение, че проблема му е, защото е говорил против Бойко Борисов. Други говорят против Радев. Трети говорят против Еди Койс. При Бойко Борисов има ангел, който е ангела на България. При Радев има ангел, който е ангел на България. И когато ние ги хулиме, хулиме власти. Власти и сили. И затова не е наша работа. Кой е прав, кой е крив, Господ ще ги съди. Господ ще ги съди. Не, тия са виновни и уния са виновни. Не взимайте страна. И тия, които протестират там, ни заставайте на техна страна, ни дейте застава срещу тях. Нали помните, цар Давид бягаше и някакъв там го хулеше. И Йоапли каза, а господарю, да го ликвидирам? Не, остави го. Бог е допуснал да ме хули. Бог е допуснал да ме хули, остави го. И затова не се занимавайте с тия. Не се занимавайте, защото това е света. Добре, друг някой, кажи. За здраве и това, че нямам мир не. Нямаш мир? Много ми е тежко. Ами, за да имаш мир, трябва да отидеш при Исус. Дойдете при мен всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Защото съм кротък и смирен. Смиряваш се и казваш, Господи, аз съгреших и направих това, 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 сгреших, това съгреших. Съгрешавала съм против баща ми. Баща ми е зле. Жив ли е баща? Да. Сам ли си бие инжекциите? Ами да, сега напоследък. А? Напоследък. Напоследък сам си бие. Е, и вие какво правите с майката? Баща ти умира. И кой да му бие? Сам си бие инжекциите за... Какво беше там?
Морфин. Морфин. Е болен от рак и умира. Еми, кой да го погледне? Може ли да стане и да ви набие? Не може. А, може да стане и да ви набие. Въпреки всичко, въпреки всичко, ти как ще застанеш пред Бога и Господ ще ти кажа, виж къде е баща ти там, се пържи в ад. Моли си за баща ти, моли си за мъжа си. Молете се, бе, хора. Но той не вярва. Знам, с нощи гледах, брат Томи Караколев казва, най-големият ми враг беше баща ми. Моя баща беше полковник и нареди мен да ме пратят на границата на най-тежкото място. На най-тежкото място баща ми. И каза там на офицерите, на старшините, нема да го жалите, той е мой син. Ще го гоните, ще го товарите да се откаже от това, тая заблуда. И дойде дома у нас. Ти ли учиш моя син да вярва в Бога, бе? Викам, те па аз мога ли да те накарам да повярваш в Бога? Никога! Е, викам, то не става така. Твоя син Господ го е привекал към себе си и го е направил християнин. И ти кой имаш против сина ти? Викат ти те в кварталния там да извежда сина си от запрените там пияници и разбойници. По-добре да се напива, да се бие. Не е по-добре. И казах на сестра му, а сестра му вика, а, по-добре, ако то ми тръгне да се бие, оди по кръшмите, ще вземе Библията и ще тръгне да го търси. Накрая, на краищата, баща му се покая. Повярва. И той каза, благодаря на Бога, че моя, вярвам, че моя баща е при Бога. Така и вие трябва да му кажете, тате, татко, а ти сигурно не му казваш и тате. Има Бог. Ще затвориш очи и ще застанеш пред Божия съд. Ще застанеш пред Божия съд. Аз знам, че и други хора имат в това. Също държа. И моя баща ми каза, ти ли си най-умният тук в квартала? Бе? Имаше един ненормален, вика тук в квартала, Левски му викаха апостол. Ти ли сега ще го заместваш? Ти ли ще го заместваш? Еми, викам, няма да го замествам, ама аз ще си вярвам Бога. Аз си вярвам Бога. И после му казвам, искаш ли да оздравееш? Еми, искам. Еми, трябва да направиш мирен договор с небесното царство. Айде сега, повтарай след мен. Отричаш ли си от това? Отричам се от това, това, това. По едно време, стой! Чакай, че ми става лошо. Защо ти става лошо? Защото си го правил това. Айде по-натам. Отричаш ли? Отричам се, отричам се. Аз не мога да го обърна. Той 2 метра. Мъж само лежи, не мога да мръдна. Излезнах навънка, върнах и той станал. Бе, кой ти дигна, бе? Абе, дойдоха двама, вика, красиви като германци. Защото за него едно време, нали, нали, биле между германците на летището, каза ми, че са били много красиви летците там, а те са пазили баща ми и други някои. И вика, хубави момчета, красавци, обаче вика, товари самолета с бомби. И отия вика и ги пуска в Белград. И съсипа хората. И ми идва да отида му откъсна главата. Вика, и вика на командира, искам пак да отида. Командира му вика, отивай, почивай, стига. Стига толкова, почивай. Не, не, искам пак да отида. Красиви германци. Обаче тия красиви германци не са били германци, не са пускали бомби, а са били други. И дойдоха, викат, казвай, ставайте си царен. И вика, аз станах. Ставайте си царен. И така си отиде, казва, загледа се в тавана, викам, какво гледаш? Еди много красиви хора, ама много красиви. И от тех идва нещо, неква медовина върху мене, неква нещо много красиво, много добро. И ми казват, айде, аз им казвам, чакайте малко, чакайте малко. И вярвам, че е при Бога, защото като си отиде, нали, Господ ми даде сънища, един-два сънища, че Господ го е. Той е толкова милостив, толкова милостив е за това, че се молим за баща ти. Как се казва? Красимир Мене. Как? Събрал
Красимир. Красимир. Се молим за Красимир. Господ да го докосне. Господ да го посети. И така се молим за брат Димчо, който знаете, че има проблем от време на време, го напада някакъв дух. Идва върху главата му, аз ви казвам това, което изживях, като слагам ръката си върху главата му, усещаме тук все едно отгоре идват такива вибрации, някакви студени тръпки, което е символ на сатанинско нападение. Сатанинско нападение. И вярвам, че се занимават с него някои нечестивци. Кажи. Имам проблеми в училище, в университета имам проблем. Чакай, не те разбрах. Имам проблеми в училище, защото учителите са невярващи. Имам проблеми в училище, защото някои учителите били невярващи. Имам проблеми. Имам проблеми. Имаш проблеми по университета. Да, добре. Ще се молим и за тебе, брат Патрико. Извинявам се, сестра Йоана искаше се. Да. Не, кажи, кажи. За брат Явор и сестра Радка и семейството им. За здраве и укрепване. Така, и телесно и духовно укрепване. Добре. Да, и телесно и духовно. Дъщерите им също. Сестра Йоана за бизнес. Не само това, просто Господ да ми даде сили да издържам изпитанията. Да издържаш на изкушението и изпитанието. Ами тук аз съм ги писал много хора. Жюлиета да депресия. Милчо и семейство в Германия. Валери, Юра, синовете им. Мария, рак на панкераса, Антония, рак след химиотерапия, Антония, Господ да я докосне, Юлиан за работа, Стоян Бошнаков за пълно изцеление, Димитър и Стела Бошнакови, Димитър мой брат, той ми се обаждал често. Пратила един мирен договор на брат си, този мирен договор е станал причина той да бъде освободен и царен от депресията. Кажи, сестра Бойка. Да се молим за съпруга ми, Бог да го докосне, да се покае и за да бъде спасена душата ми. За съпруга ми. Да, точно така. Покаяние. За съпруга, за съпрузи. Може да сте разделени. За бащи, за майки. Милост Господи. Алексей. Баща ми има много сериозен проблем с простатата, не може да уринира и ходи с катетър. Аз съм оставил една дрешка, но не смея да ти кажа да се молиш, защото той е тотално невярващ. Баща ми също е комунист. Той вярва в комунизма. Вчера бях при него, говорихме, даже оставих една от твоите книги. Той даже изрично искаше да я чете. Ама може той да я зачете. Чете я в момента, но той всъщност е много далеко от Бога. Той смята, че няма Бог. Що е измислица. И така, на много бетонно се гласи 8 години, 2 години по-голямо от тези. Иван се казва. Ами Господ да го докосне. При Бога нема фашисти, комунисти, има хора, които се каят. И Господ ще ги приеме и ще ги благослови. Ако извикат към него. Сестра Мария. Аз предлагам нуждата на Ваня Вирчева. Има някакъв цирен на рамото, не може нито да излезе по-нагоре да се избие. Предлагам да се молим за нея, Бог да го стопи. Това не чу. Добре. Друг? Бойка? За работа? За работа и за изцеление, да. Имат много поздрави от Ценка и Боримира. И от сина и е предал там диплома за работа, за която съм. Помоли да се молиме на време, в срок. Искам да кажа за други, една Мария от Перник, дето са и оперирали гърдите, да се помолиме, да се покае, да се спаси. За друга Мария тук от София и тя, за обръщане напълно. Ами вижте сега, тия хора, които ги предлагаш,
Ние се молиме, но ако те не се покаят, ако те не вярват, ако те не изповядат греховете си, само си губиме време. Да. Ти се моли за тях. Добре. И ние ще се помолиме. И когато се молиме, включвайте ги тия хора. Защото те са хиляди хора, ние не можем един по един, трябва да стоим до сутринта. Искам да ви кажа, че тук, когато се събирахме 83-та, 4-та, 5-та и 6-та години, раздавахме номера. И там държавна сигурност ме питаха за колко души се молите вечерно време. Ами някой път стигахме до 50-ти, 55-ти, 60-ти номер. За 60 души сте се молили един по един. Еми да, започнахме от 2 часа и спирахме в 1 часа през нощта. Обаче тогава бех на 40 години. Сега не можем, аз не мога да стоя и вие редите и за това, и за това, и за това. Вярва ли? Еми не знам, може би вярва, ама може и да не вярва. Нема, товарите църквата с хора, които не сте наясно, вярват ли, не вярват ли, те самите искат ли да се молиме, не искат ли, искат, вярват ли, не вярват. Сега обади ми се Елка с това детенцето на 2 години, да дойде те с Панчо малко. Не мога да дойда, разберете ли. Елеонора е, Елеонора. Не мога да се занимавам. Не имам сили. Да дойде ме, за да ми обясни някой работа. И аз знам какво ще ми мисля. Ще се оплаква. И като отида така, нека ни почва да ми се оплаква. То. Тук е арменска църква. Но аз не съм арменски поп, да се разбера. И при мене не дейте да идвате да ми се оплаквате от жените, от мъжете, от дъщерите, от внучите. Не ми се оплаквайте. Молете се за те. Молете се за тия хора, от които се оплакват. И Бог ще ги благослови. Добре. Брат Петре, може ли само сестра? Да думаш за себе? Да. Ами, че ми направих едно изследване ехографско. И ехограф на корема. Минали, добре ли си? Да, по-добре. Бъбреците? Намират в левия бъбрек някакво камъче, малко. Еми, молим се за тебе, търсете медицинска помощ, не се правете на герой. А, сестра. Предлагам за молитва една моя много близка приятелка и сестра Бога. Казва се Лида. Вие знаете рускинята. Нали се срещате? Лида. Лида на Любослав, бабата. На Любослав. На Любослав, да. Да. И тя сега и внучката има голям проблем. Искали да оперират крака. Аз се моля да някой тромче ли какво било там. И те веднага операция. Но искам за нея да се помолиме. Всеки ден се чуваме. Тя не е така да се оплаква, да реве, но абе, руска машина, знаете. Така, но я боли, тук е имало някакъв троичен нерв до окото близо и е ходила на много доктори, взели се и пари, подигравки, арогантно отношение и така. И накрая и вика за краката поне да такова. Бика ми инжекция, толкова ми болеше, а сега вика не мога да ходя въобще. Такива болки и той се държи арогантно и дори не ми написал, вика каква инжекция, за да кажа на другия доктор. Какво бие, няма да ти казвам и така я напъжда. И тя е със страхотни болки, просто така ми е мило. От той нерв слагала някакви там, не знам какви капки ли дали какво и такова. И вика път става сухи очите. Но окото, така ли? Или той е близо до окото. До окото. И маже с нещо, което вика пък очите ми стават сухи, такива и ме болят. Просто невероятни страдания. Лида. Лида. А толкова обича Бога, говориме си по един час. Вярвам ти, наясен баба му също има отстрани образование и според мен това е от телефоните. А, не, тя не говори. Не, не, не. Не говори? Аз съм, не, не, не. Добре, се молим за нея. Други? Кажи, кружка. Но да кажа ли, когато ти говореше за коронавируса, да, и чувам, Господ ми казва,
врязал съм ви на ресницата си и никой не може да ви грабне оттам. Коронавируса няма да ви грабне от ръката. Добре, кажи се. Ама после Луция не чу. Скъпи брати и сестри, моля да ме подкрепите в молитва за моя син Максим, който е с диагноза сложена отдавна параноидна шизофрения, който не си пиеше лекарствата, аз поделих в църквата, молим се. Но колко за повече хора се молим, толкова по-силна става молитвата. Той започна от няколко дни да си пие лекарствата, след като вече месец и половина и повече не си ги беше пил. И аз не мога да... той не разбира, че аз съм майка му. И преди няколко дни даже ме нападна. Но слава на Бога, не се случиха така лоши неща, но ме заплаши, той не на себе си, от себе не, на моменти чувствам присъствие на мъжа ми почина, той... Мъжа ми беше... Аз те чувам, превеждайте. По-близичко, по-близичко, че не чува за... Идете тук, бе! Власт тук по-напред. Така, казвай. Тук, до него. Ема нещо, бе, тук. Добре, добре. Има нужда, бе, чувам тук, чувам. Казвай сега, какъв е проблем? Така, сина ми е с диагноза, параноидна шизофрения. Шизофрения. Не си беше пил лекарствата. Ние сме идвали тук с него, Максим се казва. И отскоро от няколко дни започна да си пие лекарствата, но при това ме нападна. За една цигара. Аз отказвах да му купувам цигари, защото така влизам в грях, че си трова детето. И започнах да му давам така по стотинки, той да си купува като, нали, за 40 стотинки, аз му казах, че не мога да му дам сега в момента и той ме нападна и ме заплаши, но после аз извиках полиция, така както и да разминаха за нещата, той започна да си пие лекарствата, но да ви кажа, от много време насам, той просто на моменти ми прилича по поведение, по така на баща му, мъжа ми, който почина, той беше чужденец, свързано е с ислямски духове, въпреки че сина, мъжа ми не изповядваше исляма. На моменти пък усещам присъствието на баща ми, който също почина, той пък не беше вярващ. И така, общо взето, борбата е в невидимия свят. И така, благодарна съм на Бога, че ми дава сили да издържам. Защото това е чудо от небето. Просто издържам, слава на Бога. А Корана? Корана дома ли? Корана, сега ще ви кажа. Корана, който беше на мъжа ми и тълкуването на Корана, те са две книги, аз съм ги извадила извън на апартамента са. Къде извън на апартамента? На етажа са в... има едно малко балконче, където се тупа. Там съм ги изоставила, но имаше... видях, като чистих отгоре на секцията, имаше един Коран на български заедно с броеница и такова, аз го също го извадих навънка. Не, вътре я вече няма в апартамента, но... това ви казвам, че аз направо започвам да... Мисля, не може ти вънка си, но те са твои. Ма изхвърнете ги, пак са разкъсвали. Ама не може, християни, аз ви казвам, аз имах Корана на руски и Господ ви каза. Изнеси го от дома си и го занесах и го дадах на арабите. Изнеси го от дома си. Имах също, всеки може да тълкува какво беше на евреите? Талмуда. И изхвърли Талмуда от къщата. И вътре има магиоснически формули. Не може това да ти седи в къщата, разберете ме.
изфърли тълмодока, изфърли корана от къща. Късаш гориш. Вие си играете с огъра. И сега товарите църквата, ние се молиме и корана там, и тълкуването на корана, ти си не, не е в къщи. Ама не от мене, че го изфърлиш, той е твой. Ти трябва да се разделиш с него. Разбери ме. Същата работа и с Дамбрал. Брат Стефан от Макоцио. Болен, съсипан, опериран. Молете се, ние се молим. Молете се. Брат Стефане, изфърли Дамбрал. Изфърли шестото клей мой шифър. Ама чакай, ние трябва да знаем. Ама какво трябва да знаете хулите на Дамбрал? Да. Разберете ме, нема да се моля за брат Стефан. Ама той е много зле. Ами зле, ама... Ама трябва да изфърли това буклок от къщата си. Богохулници, Исус се оженил за Дея Мария. И аз това трябва да го държа в къщата. Ама изфърлете ги тия буклоци, бе, разберете ме. Ма да чуеме, какво ще чуете? Лъжи. Лъжи и измами. Също сега, извинявам се за този професор за коронавируса. Не го разнасяйте, моля ви се. Ставате проводници на лъже пророка. Дяволът е измислил коронавирус. И по-натам коментира как го е измислил. Изфърлете го от домовете си. Ето го. Ето го е също. Изфърлете го от домовете си. И брат Христо го носи и го предлага. Не го предлагам, не съм го и чел. Коронавируса. И брат Христо. Некой ми го даде. Без света и страха. Това е лъжа. Не може. Господ не може. Дяволът произвел коронавирус. Това е лъжа, извинявам се, професор. Има големи заслуги към църквите, напечати много библии, между другото и моята библия, ако не се лъжа, чакай да видим отзад какво пише. Да, разпространява се безплатно от същия професор. Ето я, ма не мога да се съгласа с неща, които не са верни. Бог сътвори всичко, видимо и невидимо. Нема дявола сътворил коронавирус. Глупости. Не го внасяйте това вкъй, не го разпространявайте. Кажи. Тя сестрата казва какво е направила. Тя казва какво е направила. А ви кажете сега... Ама тя трябва още да направи. Да, кажете. Еми трябва да ги изфърли. Да изфърля. Ма не може. Вие си ги държите тия корани, корана и тълкуване на корана. Нямаме нищо против мюсулманите. Нека си четат Корана. Нека си четат. На мене Господ ми говори и каза, прочети Корана и го изфърли от дома си. И го дадох там на мюсулмани. И изфърли го от дома си. Защо? Защото е имал лъже пророчество. Исус Христос не е Син Божий, Исус Христос е пророк, роден от девицата Мария. Истина, но е само пророк. А аз казвам, Исус Христос е Син Божий. Ама Бог не е имала жена. Имала е жена. Коя жена? Девицата Мария. Девицата Мария му ражда сина. И така, моля ми се, съобразявайте с тия работа. Ние се молим за теб, сестро, за сина ти, но за да има резултат, знаете ли какво трябва да направите? Основно почистване. Нали? Аз не знам сега пак това момче, пак има проблеми. Едно 16 годишно момче отидахме с Димчо и му казваме, дай да видим каква литература имаш. И той, това. Съгласен и свърли. Какво работиш? Имам магазин за оръжие. Можеш ли си промениш професията? Мога. Отказа се от магазина за оръжие, стана охрана. Помолихме се, детето му е здраво. Ама се вижда решението на човека да се промени. И затова покаянието е промяна. Промяна, покаяние не. Аз съм се покаял. Аз съм се покаял. Аз съм се покаял. Какво се покаял? Дома имаш ти Дамбрал? Имам. Не си се покаял. Не си се покаял. Да се изправим, че много за дълба. Ще се молим и за тая сестра, ще се молим и за сина, но имайте предвид, че
Бог иска да очистим домовете си от всяка мерзост. От всякаква мерзост. Подберете. Господи, идваме при Тебе, Исусе, и Те молиме, погледни милостиво на всеки един от нас. Всички до един сме грешници. Ето, четем в посланието на апостол Йоан, който каже, че не е съгрешил, прави Бога лъжец. А Бог казва, че всички до един сме съгрешили, извършили сме гнусни дела и не заслужаваме да се прослави от Бог. Но Ти, Отче Святи, прати Сина Си тук да умре заради нас. Неговата кръв и Неговото тяло беше принесло жертва като Божий агнец на Голгота за нашите грехове. И затова Те молиме, прости греховете. Амин. Прости на всеки един от нас греховете. Амин. Поразини с Твоята, поразини, Отче Святи, и правени с кръвта на Господ Исус Христос. И очисти ни от всяка неправда, от всяка болестни и цари. Мини сега от човек на човек и цари всеки един от нас, душе святи в името на Исус. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай гърла. Изцерявай носоглътки. Изцерявай синузити. Молиме Те за бабата на Любослав. Премахни тая болка, която е до окото и. Господи, благослови всичките тия хора, които тук ги прочетах и които ги предложиха братята и сестрите. Защото аз вярвам, че преди да сме ги написали, Ти, Господи, ги знаеш. И Ти знаеш ставането ни, лягането ни, всичко знаеш. И затова Те молиме, бъди милостив към всеки един от нас. Молиме Те, Господи, за всички тия люди. Посети ги сега свише отгоре, ако са тука, изпълни ни със силата на Святия Дух. Ако ги няма, там където са, докосни ги, Господи, да усетят, че ние се молиме за тях. Господи, аз Ти благодаря, защото много често съм усещал силата Ти да идва върху мен и аз вярвам, че някой некъде се моли за мен. И аз Те моля, всеки той някой, който се е молил за мене, стократно да го благословиш. И да благословиш всички ние, които се молиме за нашите брата и сестри, където и да са по лицето на земята, там ги посети и ги изпълни с сила. Силата на Святия Дух да дойде върху тях. Ето говорихме за воденето от Святия Дух и дарбата за разпознаване на духовете. Моля Те винаги да ни употребяваш с тая дарба. И когато дойде лъже пророк или се изговори лъжливо пророчество, веднага вдигай някой от нас да изобличи лъжата. Защото не желая в нашия живот да има никаква лъжа. Понеже Твоето име е свързано само с чистата и пълна истина. И в Твоето Слово никъде и никоя лъжа не е произлезнала от истината. Затова Ти си пътя, истината и живота. И затова ни помогни да ходим в светлината, да ходим в истината. Господи, помогни ни да ходим в светлината. И ако в някой от нас има тъмнина, премахни я. Ако в някой има омраза срещу брат или сестра, изпълни ни с любов към Него, който и да е Той. Господи, аз Те моля за всички мои противници и врагове, които са ме тровили, които са ми правили номера, които са ме клепали пред Държавна сигурност и пред властите. А ако са живи, благослови ги, помилвай ги, им дай им спасително покаяние. А ако са преминали, не им зачитай тоя грех. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Господи на силите, молиме Те за тежко болните. Молиме Те за болните от рак. Молиме Те за тези, които са болни от рак, за тази сестра, която е Филин Филин. Изцерия, помилвая, възстановия. Молиме Те за тази сестра, която е
между нас, Северина, премахни това образование, Господи и Цария. Молиме те за всеки един от нас, молиме те за бащата на Лора. Господи, подари му спасително покаяние. Говори му на сън в нощно видение. Молиме те, Господи, за мъже, за жени, които са разведени. И братята и сестрите ги предлагат да се молиме за тяхното спасение, привличай ги към себе си. Моля те, Господи, да се спасяват души. Тие, които са се отклонили, молиме те за професор Свиленов. Господи, има опасност да погуби душата си, въпреки многото му дела. Защото го чувам да проповядва за братята и сестрите ти, Исусе, които няма такива брата и сестри и тя не ги е родила. А той казва да, не я познаваше докле не роди първородния си син. А Мартин Лютер казва, не е първороден, а е единороден. И тия последователи на Мартин Лютер да се свестят и да се опомнят, че той е единороден и няма друг. Моля ти, Господи, тия пастери да не погинат с тия лъжи, които проповядват лъжа. Господи, пази ни да не се заквасим с подобни лъжи. И церини, помилвай ни, благослови брат Юли и помогни му да си намери работа. Той е решил сега да кандидатства, но са му отговорили закъснял си и ще чакаш до година. А през това време му намери подходяща работа. Молиме те за Яков. Молиме те за Давид. Молиме те за Николай. Молиме те за Евгений. Молиме те, Господи, помогни им да си намерят другарки в живота. Да се оженят. Да създадат здрави християнски семейства. Амин. И цари за ветенастра Цветанка. Мини сега от човек на човек. Моля те, Господи, изцерявай. Изцерявай панкреаси, изцерявай черни дробове, изцерявай бели дробове, изцерявай кости и стави. Изцерявай, Господи. Изцерявай всяка болест и всяка немощ в народа. Изцерявай. Молим те, благослови подобни събрания в този град, цяла България. Господи, благослови всички ония, които от искрено сърце викат към Тебе и не се отклоняват от чистото и пълно Христово Евангелие. Мини между нас и посети ни свише отгоре, от темето на главите ни, до петите и пръстите на краката ни, нека мине Твоя огън. Амин. И нека изцери всяка болест и всяка немощ. И сега всички заедно искаме да Ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свят и Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоето воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от зла, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца,
и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човечеството и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Дух Святий и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Твоя, Господа, животворящи, Твойто от Отца и Твоя, Комуто се покланяме и го славим на равно с Отца и Сина, и Който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме ново кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, отново те молиме за брат Димчо, защити го, опази го, бронирай го срещу силите на тъмнината. Откривай му, ако в нещо се заблуждава и се отклонява, директно му говори, Господи, и му помагай да се приближава до Тебе. И те молим и Ти се приближавай до Него и очисти го съвършено, за да бъде със съд за почетна употреба. Молим и Те, Господи, и за други наши брати и сестри, които минават през изпитания. Мирослав. Молим и Те за Мирослав, Господи, придай му вяра. Моля Те, опази го от тия химиотерапии, от отровите на химиотерапиите. Опази го от жив и здрав. Господи, придай му вяра да не се колева. Моля Те, Господи, за всичките тия сестри, които са болни от рак, помогни им да очистят домовете си, за да бъдат изцерени. Молим Те за Илияна. Говори на сина й да изсвърли от дома си Дан Браун, за да бъде изцерена майка му. Ти няма да се колебаеш и няма да се пазариш с никакви човеци, които се колебаят и се чудят на кого да угодят. Искат от теб изцерение, а без да си дават сметка, служат на лъже пророка и разнасят лъжливи учения и ерес. Молим Те за пълно изцеление на Олена, тази сестра от Казанлък. Моля Те да я помилаш и да изцериш съвършено. Молим Те, Господи, за Емилия, за дома, децата и внуците. Молим Те за Десислава от Червен бряг. Майка й се занимава с магиосничество. Молим Те, Господи, за тия брати и сестри, за които предложиха да се молиме, за да може да си идват на църква. Молим Те за сестра Райна от Дупница. Отрязана е гърдата, има разсейки по тялото. Изгори разсейките. Молим Те за Марлена. Изцери кръвта й, Господи, изцери кръвта й всичките и други болести. Молим Те за Жулиета, освободи от депресията. Молим Те за Динко и семейството му, опази ги от последиците от коронавируса. Молим Те за Милчо и семейството му в Германия. Молим Те за Мария, рак на панкреаса. Молим Те за пълно изцерение на панкреаса. Молим Те за Антония. Рак след химиотерапията, опази от химиотерапията. Оставаме се в Твоите ръце. Благодарим Ти, Господи! Сила дай за изцерението на тия дрехи. Ето, освети тези дрехи, души святи. Освети тези дрехи.
освети човеците, които ще ги вземат. И когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на вярващите в името на Отца, Сина и Светия Дух, ви заповядваме болесни, зли, нечисти духове, напуснете телата, напуснете душите, напуснете духовете, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, не увреждайте други души. В раните на Исус тези хора да бъдат изцерени за слава Божия. Амин. Може да седнете. Тие бележки, които не ги чета тук, аз си ги взимам дома. Може би сестра Мария предложи дейния син Яков и Тома се моля за тях по-отдел. Защото виждате, че нещата се натрупат и може би ще останем и тук до сред нощ, ако по-отделно за всеки човек се моли. Но аз вярвам, че Господ е всемогъщ. Той чува предложените бележки. Аз знам, че хората не годуват. Ама ти не се моли за мене, ама ти не се моли за моята бележка. Ами аз ви казах, по-рано се молехме и стоехме до 1 часа през нощта. Но сега да имам сили. Няма да мога да стоя до 1 часа през нощта. Казай, брат Христо. На Петре, първо да се отръча, деца вика, това нещо днеска ми се показа, че тук некои ми го даде, не помня кой. И аз имам едно мое мнение, нали, не го налагам никому. Само че като причина кора, не го гледам, защото аз искам да видя тук библейското. Библейското има е мор. И кой не е мор, затова го оставих. Само с ти ми спеси това четене. Благодаря ти. Вижте сега, вътре има верни работи. Обаче той дух на лъже пророка казва 90 верни и 2-3 неверни. И пробутва точно тия неверни работи. Лъжицата с Катрал. Не можем. Не можем да ги приемем. Сега Ценка и Боревира да извиняват. Те ми се сърдат сигурно. Носът ми ги да ги разпространявам. Нема да ги разпространявам. Не мога. Ние където сме ги разпространявали? При брат Павел са ни давали по много такива книги да ги разпространяваме. Сега какво трябва да направим? Ами, да се отречем? Ами ще му ги върнете. Ама значи, не може. Ще ги върнем. Ама ще ги върнете. Брат Петре, може ли да каже тогава един сън? Кажи, ако има някой друг сън, видени, за насърчени, за изобличени, говорете. Да, да кажа това, какво каза тук, видените откровения, да чуете да. Какво са много. Кажи си сън. Значи сънувам, че съм в дома на една сестра и в кухнята и отварям един шкаф отдолу под мивката да. И тя е сложила много чинии вътре под мивката. Ама чините сигурно не са чисти. Мръсни са, ама чак засъхнала мърсотията в чините. И аз викам, леле, тия чини, викам сигурно 3-4 дни ми са мити. И аз взех, измих няколко чини, викам да ядем в тия чини. И в следващия момент сънувам, че моите обувки, абе гледам си обувките и едната ми обувка така разлепена. И викам, трябва да си залепа обувките. И ми се явява в съня брат Павел, нашия пастор. Да. И той ми вика, сега ще ти дам на тебе обувки и започва да ми дава някакви обувки, ама едни по-големи, едни такива, като мръсни, лепкави, лепкави. И сега ти като казваш за тая книга, викам, дали път тоя сън не означава точно това за тия книги, къде ги разпочва. Еми, проповядвате нещо, което не е редно. Ние само ги даваме. А, много неща са верни. Но това не е верно, че дявола е създал коронавирус. Това е лъжа. И тая лъжа се разнася между народа. И почват хората да спорят. И да доказват. А тя е проста истина. Бог, Отец, сътворил всичко видимо и невидимо. Край! Всичко видимо и невидимо. А това учение, че дявола е сътворил едно или друго, е учението на Богомил.
И знаете, България падна по турско робство благодарение на тия ереси. Ересите на Лазар, на Бог Богомил, на други, отклониха се българите и Господ ни наказва. Затова, това е духа на лъже пророка, който пробутва. Затова внимавайте какво слушате. Сега, извинявам се, че ги казвам тия работи. С нощи пускам, нали, той Стефан Димитров от Бургас. Той е председател на Божия църква в България. Той е председател. И той каза с нощи, че греха на апостол Петър и греха на Юда Искаротски е един и същи грех. Вие вярвате ли? Това е лъжа. Апостол Петър се отрече. Може от страх. Може да запази Исус. Повече беше от страх. Ама Юда знаеше кой е Исус. И отиде и го предаде. Не може предателството да е от страх, че не познаваме Исус. И по този начин защищава предателите. Еми той, ако Юда беше се покаял като апостол Петър, Исус щеше да го приеме. Юда, обърнете внимание, Библията никъде не нарича Исус Господ. Никъде. Нарича го Рави. Той не е повярвал, че Исус е Господ. Той е мислил, че той е някакъв... Сега ще го набият малко, нали? Той, нали, ще вземе 30 сребърника и няма проблем. И така си мислят и много хора. Ще предам Петър Велев, ще си взема 40 лева и какво от това? Без да си дава сметка къде отива. И затова, внимавайте, какво слушат? Веднага го гаса той Стефан. Той каза, брати и сестри, ще говорим за посланието на апостол Яков. Сега ще ви кажа кой е родил апостол Яков. Родил го е Йосиф и Мария. Браво! Браво! Е, повече този човек не трябва да го слуша. Йосиф и Мария. Край, не го слушай повече. Той е под влияние на лъже пророка. И това лъже пророчество се предава и цяла България. Видиш ли го, него гаси. Ако се покае, добре. Но ако не се покае, се буди в ада. Може да е много да вика, много да гърми. Нали, неговия баща, нали, ме прекъсна в Бургас. Както говорех, им казвам, че трябва да се молим и изцеление на болни, защото народа е болен. Стига с тази теория. Да се молим и за болните. Да се молим и за дарбите. Той ме прекъсне и вика. Исус на тия, дето са имали дарби, са молили за болни, ще им каже, никога не съм ви познал. Верно ли това? Не. Така ли ще каже Исус на тия, дето са молили за болни? Няма. Той казва, идете, молете се за болни, болни царавайте, бесове изгонвайте, това е заповед от Исус. И сега и той, като баща си почва да говори работи, които не са верни. Ама, какво да правим? Трябва да го обичаме. И като го обичаме, какво трябва да кажем? Трябва да го изобличим. Защото ние, които му ръкопляскат, му помагат той да се събуди там, където не трябва. Може много да гърми. Нали, аз съм свидетел на тия пастири, които ви казах. Аз съм се насърчавал от те, когато си отидаха. Не можа да влезе в небесното царство. Един също пастир от 50-ния съюз. Защо? Защото се подигра с девицата. Тя ги е родила. Нали? Цецка знае за какво става дума. И Господ ми откри. Освен това, виновен е за два аборта и не се е покаял. Дал е съвет на некоя сестра да абортира. И си мислите, че това е така. Нали? Ами, махай го това дете и си продължавай, не се притеснявай. За всеко нещо ще отговаряме съдния ден. Особено за такива съвети. Не давайте съвети. Аз дадох съвет на моята племеница. Мъжът й е изневерил. И тя го е фанал. И казвам, според Божието Слово, Роби, Исус казва, освен по прелюбодеяние, ти можеш да го напуснеш, защото той и вечерта се моля за Румяна и чува над главата ми властен глас. Ако втори път дадеш такъв съвет, ще те отхвърля.
Такива съвети ли трябва да дава? Разведи се. Зарежи го. Зарежи го. Ние трябва да даваме съвета, който... Кой е съвет? Можеш да му се, да се разведеш, защото ти дава право словото му. Но по-голямото е да му простиш. И тогава, след нея, идва друга сестра. Обажда ми се по тебе. Брат Петре, хванах мъжа ми с една ученичка в леглото. Той е заключил отвътре, но оставил ключа, вика, вертикално. Аз бутнах ключа и той падна долу. Отварям врата, той е в леглото. Какво да го правя? Имаш право да се разведеш, защото освен по-преободено. Но по-голямото е да му простиш. И тя плаче по телефон. Ще му проста заради синовете. Имаше две, двама синове. Ще му простя. И след един месец той не беше вярваш. Ги виждам двамата с двамата синове в НДК-то на една конференция. Двамата отиват на църква. По-голямото е да му простиш, а не разведи се, задаваш такива съвети. Разберете ми, ще отговаряме за всяка дума пред това. Особено ние, които ни е дал тая власт, нали, да говорим и да пропадаме Евангелие. И хората очакват да им кажем добро и зло. И като им кажем това прави, ще ме извика Господ и ще каже, така ли съм казал аз, да се развеждат хората. Добре, давай натам. За сестра Лида. Припомни ми се, че мъжът й беше жив, тя е вдовица. Един ден тя каза, абе, това е моят глупак мъжът. Да. И ти направи забележка. И сега ми се, и сега ми се казва, да се отрече, че наръкла мъжът си глупак, независимо, че била. Това чувам, това ми се припомни, да казваш. Тогава аз и го казах, а ти като си толкова умна, защо си оженил за глупак? Това не го спомня. Нали? Не може да наричаш мъжа си глупак. Не може да наричаш жена си глупачка. Не може. Колкото и да е лоша, колкото е, не може, защото особено пък ако кажете, че не е добре, нали? Ами тя е откачан. Това е още по-страшно. Още по-страшно. Той е откачан, тя е откачан. Знаете там какво пише в Петъгла? Който нарече брат или сестра си безумен, виновен за гена тога. Виновен за гена. Ние не си даваме сметка. Така лошо е представен Исус пред нас, че той е на безкрайна любов. Нема проблеми. Днеска го слушах сутринта. Той е принц, един хубавец. Не се притеснявайте. И бъдещите ви грехове са простени. Бог ви обича. Не се притеснявайте. Притеснявайте се. Притеснявайте се и не грешете, защото Исус казва, какво проповядва Той? Проповядва една лъжа, защото много ни харесва това и бъдещите ни грехове да са простени. Обаче Исус не казва такова нещо. Той казва, който устои до край, спасен ще бъде. А който не устои, няма да стане. Няма да стане. Хубава проповед, приятна проповед и бъдещите ми грехове не се притеснявай. А, изневерил си на жена си, а, голема работа. Голема работа. Е голема, ама ако не се покажеш, се будиш вада. По-натам. Моли се, Господи, използвай дарвата, използвай с дарвата разпознаване на духовете. И аз чувам, на кой, на които съм я дал? На които съм я дал, ще бъде използван. Сега идват хора при мен и казват, моли се Господ да ми открие, аз на какъв дух съм. Нема да ми открие. Господ открива тогава, когато има опасност, когато има, нали, нещо да ме примчват разни антихристи и да ме излагат. Тогава ги открива. Той няма сега на всеки човек да открива. Идва един поет, много хубаво и стихотворение, Коста, как се казваше, Коста? Некой си. Една сестра вика от Перник, молихме си и тя каза, Петър Велев има дарба за разпознаване на духовете. Иди при него, той ще ти каже на каква аура имаш. Викам, аурата е при окултистите. Ти си станал екстра. И му казвам, апостол, цитирам му нещо апостол Павел, но не си спомня какво му цитирах. Нали? И той.
Абе, я не ми цитира апостол Павел, бе. Ти знаеш ли кой съм аз? Да. Не знам, бе, Коста. Ама аз съм, вика, преродилия се апостол Павел. Е, щом си преродилия се, къде си тръгнал при мене грешника, аз да ти дам. Иди и кажи на тази сестра, че не е сестра. А Ури, ние не се занимаваме с Ури. Добре. Вот се може за нас, изцелявай, изцелявай, чувствах тази топлина. Топлина и помазание за тия, които имат нужда от изцелени. И които са се смирили, и които викат Господи изцели. Моли се за няколко души, брати и сестри, които минават през изпитание. И аз чувам, това, което чувам, казвам, повечето са наказания. Повечето не са изпитания, а наказания. А само че повечето са наказания. Ами приемаме, приемаме. Господи, благодаря ти, че ме наказа да замистане по-добре. Защото ако не ни наказва и отидеме в ада, каква полза? Каква полза тук да сме добре, а после, защото аз съм чувал такива хора, абе тук да съм добре, па после да ме слагат където искат. Ако искат в рай, ако искат в ада. Как тия вярващи искат? Ме не са вярващи. Не са вярващи. Сестра Райна от Дупница май беше, да? Ами май за втори път ми се дава това. Една мернаса е така пирамида, брат Петър. Колко ъгъл имаше, не знам. Еми тогава и казахме на нея с тая пирамида, вика нема окултни работи, но тя не се поздравяват с пастира брат Станко там в Дупница. И не може да се държиме, трябва да се смириме. Ако ти имаш нещо против брат Станко, ако той проповядва нещо лъжливо, нещо, което не е реално, иди му кажи, ма не му се сърди. За кво му се сърдиш? За кво му се сърдиш? Нали, аз се питах, прости ли на брат ти, простила. Дала ми е нейното свидетелство. Наистина е минала през страшни изпитания. В страшни болести, страдания, какви ли не болести, операции, нали, камъни в жлъчки, болки в гърдите, такива ракови образования, страшни изпитания. Обаче тя не можеше да прости на брат си, който са съседи. Или беше мъж на сестра или нещо такова беше. И един ден ми казава, викаме, прости му бе, нема, Бог нема, ще умреш бе, нема да ти... Исус го казва, ако вие от сърце не простите греховете на човеците, не на братци, и Бог нема да ви прости греховете. И тя над оградата казала, брат ми, здравей, здрасти, той нещо работеше, фърли всичко, вика, гледай сестро, чакай, идваме у вас. И вика с жена му, донесаха, яде, не пие, не. Абе, дай да си говорим, бе, абе, през една ограда сме, бе, абе, защо сме се напушили едни срещу други, бе. Веднага, веднага, ето, Господи, другия Господи, чака Господи, да се помират. Не може, разберете, какво се сърдим, на това се сърдим, моля се сърдим, Боже благослови ли, как да те благослови? Как да те ти не прощаваш, искаш аз да ти проста. Прощавайте на всички човеци, добри, лоши, правили са ви зло, прощавайте им, на мен Господ ми припомни нещо. Некой ми е правил зло, некой ме е клепал, некой ме е наказвал. Господи, ако е жив, благослови го, ако е починал, не му зачити този грех, от сърце му прощава. Не му зачити този грех, защото така трябва да се моли. Били те живи или мъртви? Ама те са и заминали, какво се разправям с те? Ако ти не им простиш на починалите и на Бог, и на теб нема ти прости. И на теб нема ти прости. Починал, прощавам. Аз ви казвам, ударя камбаната в долном камарци на умрел. Аз копам градина, спирам, сварям си шапката и казвам, Господи, тая душа, която сега ще застане пред теб, ако е съгрешила нещо против мене, аз знам, че 90% от населението на Камарци са ме клепали, говорили са против лъжи, че съм агент на държавна сигурност, че съм не знам какъв, че съм от разведката, че не знам кой. А какви ли не глупости?
от сърце му прощавам и те моля и ти да му простиш. И както брат Христо каза, изведнъж чувствам топлина и благословение върху мен. И разбирам, прощавам. Прощавам. Абе, прощавайте на всички човеци. А на магиосниците? А? А на магиосници, които са ми правили? Ами и на магиосниците. Еми магиосници, аз колко намирам поклоци и казвам, обаче Господ каза, аз не им прощавам. Ти им прости, ама аз няма да им. А и на тех, магиосниците в Ефес, дойдоха и си потрошиха и си изгориха книгите. Ама повярваха. Повярваха. Аз знам, че ме кълнат. Ама знам и още нещо, че на празни клетви Бог не е изцелил нея. Моли се за защита. Вие не може да си представите, Димчо, тук ще ви кажа. Отиваме на село и там на леглото ми една фанела. Викаме, как фанелата ми отишла на леглото ми? Тя стои там на закачалка. Димчо, дай ми фанелата. Той я дигна и оттам падна едно яйце. Какво прави това яйце в фанелата? Кокошката е дошла, снела и го увила в фанелата и го отознава на кревата. И ви казвам, неудобно е да ви кажа, намирал съм изпражнение на леглото ми, изпражнение в краката ми. Господи, не им зачити и този грех. Този Антонио намери едно яйце там в градина, удари го от довара на портата яйце, там яйце, знам, че го правят. И какво става? И нищо не става. И нищо не става. Защо? Боже, прости им, защото не знаят какво правят. Не знаят. Не знаят какво правят. Магиосници. Прости им, моли се, докарай ги Господи до покаяние, защото ще горят във ада. Господ не се шегува. Вижте последните там стихове на 21 глава Откровение. Вън! В огненото езеро са магиосници, такива убийци, ония, които обичат и лъжат, там са. И ние ще се радвам ли аз на моите комшии, ако са ми правили маги. Но нема да се радвам да ги видя в ада. Нема да се радвам да ги видя. Но там ще се събудат, понеже казвам ви, че Бог е много ревностен и тия, дето ги правят, тия работи и пострадаха. Аз не се радвам за Мария от Мирково, която ослепя и умря. Нали, Господ директно ми каза, тя ти прави постоянно магии, праща ти магиоснически демони. Нали, и аз имах сън и беше виден или идва един грозен черен. Кой си ти? В името на Исус те питам. Кой си ти? Аз съм магиоснически дух. Пратен съм от Мария, магиосницата в Мирково, да те мъча. Почни да ме мъчиш. Не мога. Държиш нещо в ръката си. Казах така сражена, той си отиде. И тя събрала църквата, 50-ната църква в Мирково. И е казала в църквата, сега ще видите Петър Велев какво ще му се случи. И знаете ли какво ми се случи? Нищо. А тя ослепя и умря. А аз се моля, Господи, нейният племенник Васко, тази Ани, Ани е бременна, Ани роди мъртво дете, тя прави магията. Моля те, вразумия тая Мария да се опомни, да се свести. И сега казвам, Господи, всичките магии, които е правила Мария, аз си прощавам и ти прости, но тя си отлетя. Къде отлетя, тя си знае. В църквата, е тук дойде, в тая църква, застана там до печка, там имаше от другата страна, другия салон, печка. И мен ми направи впечатление, че другите се молиме на колени, че ли тогава на колени се молим. А тя отиде там да се моли. И аз, а вона беше от другата страна. И аз отидах до нея и се молим за некой човек, примерно, Господи, изцели го този човек, болен от рак, изцели го Господи. А тя повтаря там до печка, да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. Е, сестра в Господи, и какво да ги правиш? Какво да я правиш? Тай Боже да се е покаяла, която е умирала да е рекла милост Господи.
Но аз трябва да, аз трябва да се очиста и да кажа, всичките яйца, всичките боклуци, всичките мърцори, прощавам им, Господи, и ти им прости и не им зачитай тия грехове. Защото не са успяли. Защото не са успяли. Нали, аз съм ви го казвал. Нали, нейният племенник ми донесе една чувалче Египт. Сестра Мария каза, молихме се в лицата на църква, брат Петър си е чупил крака, няма гипс в долу камарци, занеси тоя гипс на Петър Вера. А викам, махни се от тук с тоя гипс. И с левия крак ритнах чувач. А той го служи на прага, за да го взема от прага. Викам, вземи го и се махи от тук. Сега отивам за София, като се върна ще си го вземе, още си го взема. Взема го и го фърлих в реката. Обаче вечерта се качих във влака и като почна едни болки в левия крак, дето ритнах чувалче. Ама все едно ми режат крака. И болката върви нагоре. От глезена върви болката нагоре към коляно. И аз казвам, бре, нещо съм си изкълчил крака, станах във влака, върта се. Ама боли! И се сетих. Чувалчето с гипс. Изправих се, посочих си крака и казах, магиоснически душе, в името на Господ Исус Христос ти заповядам. Вън от крака ми. Болката е така. Оп, изтече и чете. Изтече и чете. Прощава ми. И Бог да ѝ прости. Да не гори в огъня там. Добре, казвай. Последно, кратко. Кажи. Да си тръгвам, може ли? Може, който иска може да си отива, защото ще ти се оставва и така. Ще ти довижда. Значи, за това, което каза, че Бог е всемогъщ и всичко управлява, това за света и коронавирус за нас ще го намерите в Тодор летописи 7.13.14. Господ показа какво прави с нас непослушните и дава изходен път. Тодор летописи 7.13.14. Така. Друг, има ли? Тодор, дава ти се лекта работа. Ела така, Панчо, от тази страна. Още преди молитвата, когато спомена името на Димчо, виждам едно развълнувано море и една лодка се клати. Димчо е вътре в лодката, обаче е пуснал греблата. Няма да се обърне лодката, но се клати сериозно. Е, клати от вълните, землите. Да, вълните я клатат. За Йоанна. Още преди молитвата тя спомена за, нали, за успех, за издръжливост. И виждам един бял вълк. Не знам какво ще рече. Какво значи това, брат Петре? Еми вълк, това е враг. Ако е куче, е пазач, ама ако е вълк. Така, ако... Имаш някакъв враг и моли се за него. Господи, има някакъв враг, който ми подлива водата. Моля те, дали е в бизнеса, дали е в живота ми, моля те, тоя враг да го отклониш от пътя ми. Да ме защитиш от вълците, облечени в овчи кожи. За тези, които са в тъмнина, да излязат на светлина, виждам един автомобил с запалени фарове. За търсещите съпрузи, виждам правителствените делегации, особено най-висшестоящите, се движат в лимузини. И виждам така черна лимузина, руска ЗИЛ, най-високия клас на руските лимузини. Трябваше да го прибавим, сега се сещам за Цецка и Антонет, али той иска да си намери другарка. Ами, трябва да си вземат другарки
царски дъщери. Да не бързат да се женат, да са вярващи, да са християнки. Защото ако бързат да се женат и да вземе нещо там от света, ще имат проблеми после. Е, такива пък ще помогнат душа да се спаси. Нали, некоя невярваща, но много е трудно. Ако е Божия план такъв, така, посети... Бог да ги благослови с вярващи съпруги. Посети ни извише отгоре и виждам Исус горе-долу, висок до тавана, обикаля тук. За кое е това? За... Посети ни извише отгоре. Отгоре. Обикаля... Посещава ни свише отгоре. Така, за Мирослав. Значи за него виждам пак такава лимузина, само че Мерцедес Пулман черен. И то не целият Мерцедес, а само шофьорската врата. Но се вижда и емблемата. Така. За Олена, за пълно изцерение, виждам Охлюв. Не знам какво ще рече. Охлюв? Да. Някои ядат охлюви, за ако имат гастрит или язва на стомаха. Но може да означава бавно се движи и царението. Охлюва не бърза, обаче стига високо. За сестра, която е с разсеки, категорично изповед по мирния договор. Сестра Райна от Дупница. Има мирния договор да се изповяда и да се покая и да се помири с брат Станко. И да го поздравява. И да се поздравява. И за дрехите излетяха прилепи. Явно духовете. Явно е имало тия хора, които са болни, е имало окултни грехове. И нали се молиме, всички болесни духове напуснете телата, душите и духовете им. И те са напуснали болните да вярват. И това е. Бог да ви благослови. Амин. Значи, много за дрехите забрави. На траката те видиш, че е над пирамида. Над дрехите на траката има пирамида. Затова внимайте с тия пирамиди. Молим. Това е окултизъм. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата му на това място, с църквата му в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи!